Валерий Петровия, който току-що бе пуснал една вода срещу каменната стена на една страда, се връщаше на поста си. Двамата с партньора му бяха изпратени да се уверят, че нито едно превозно средство на опашката пред блокадата няма да се опита да направи обратен завой. Той си мислеше с известно отвращение за тази мизерна задача, тревожеше се, че са му я дали, тъй като бе ядосал сержанта си, защото което си беше факт. Го биеше на зарове и на карти, и всеки път му измъкваше по 600 рубли. Освен това, беше вярно, че сержантът наистина беше отмъстително копеле. Ето като се замисли човек, какво стори с бедния Михаил Арканович, задето клетият Михаил по грешка му беше изял пирогите. Отвратителни между другото, по думите на самия Михаил Арканович, силно вкиснат от цялата история. Валерий Петрович обмисляше различни начини как да поправи нещата, които се скапваха все повече и повече, когато видя някой да се измъква от една от на шкода на седем коли от началото на опашката. С разпалено любопитство Валерий Петрович тръгна по край фасадите на складовете, без да изпуска от очи фигурата. Тък му различи, че човекът е мъж, когато онзи се вмъкна в зарината с буклуци уличка между две сгради. Като хвърли поглед напред-назад, Валерий Петрович осъзна, че никой друг не е забелязал мъжа. За частица от секундата се поколеба дали да не използва радиостанцията си, и да уведоми партньора си за подозрителната фигура. Още толкова време му отне, докато осъзнае, че това е билетът му да си възвърне благоразположението на сержанта. Стигнал до този извод, той със сигурност нямаше да пропусне възможността да се изплъзне измежду пръстите му, като позволи на някой друг да залови подозрителния тип, който беше много вероятно да се окаже търсеният беглец. Валерий нямаше намерение да се превърне в следващия Михаил Арканович, така че извадил пистолет, Облизвайки устните си, като вълк, който се готви да разкъса неподозиращата плячка, продължи с бърза крачка, изпълнен с нетърпение. Като се огледа набързо зад линията на складовете, Борн вече бе измислил най-добрия маршрут да заобиколи блокадата. При нормални обстоятелства това не би било проблем. Трудността беше, че сега обстоятелствата съвсем не бяха нормални. Разбира се, той бе раняван и по-рано на мисии. Всъщност много пъти. Но рядко толкова сериозно. След пътуването с колата до дома на дресьора на кучето, той почувства, че го втриса. Сега усети студени вълни да минават през тялото му. Челото му бе горещо, устата му суха. Нуждаеше се не само от почивка, но и от още антибиотици. Пълен курс. За да се възстанови напълно от слабостта, причинена му от раната с нож. Почивката, разбира се, бе немислима. Набавянето на антибиотици беше проблематично. Ако не се налагаше спешно да се измъкне от Одеса, би могъл да отиде при лекаря на царел, но това също бе немислимо за момента. Сега се намираше в откритото пространство зад складовете. Широк павиран път водеше до редицата товарни докове. Тук там бяха пръснати хладилни камиони и машини с ремаркета. Те или бяха паркирани край доковете, или изтеглени от далечната страна на пътя, където стояха, очаквайки завръщането на шофьорите си. Докато се придвижваше към района отляво, успореден на блокадата от другата страна на сградите, той мина по край два вилкови мотокара, трябваше да заобиколи още няколко, натоварени с големи контейнери, които бяха прехвърлени от един товарен док на друг. Забеляза преследвача си, милиционер, като отражение в единия от мотокарите. Без да намали крачка, се изкатери смъка на един от товарните докове. Премина между две купчини кашони във вътрешността на един склад. Забеляза, че всички мъже носят табелки на пристанищни служители. Стигна до съблекалнята. Смяната вече беше започнала и в облицованото с плочки помещение нямаше никого. Борн мина по край редиците с шкафчета, като дърпаше произволни ключалки. Третото гардеробче му даде това, което търсеше униформа на служител по поддръжката. Той е облече, през цялото време обливан от парещи вълни от болка, извиращи от раната в тялото му. Претърси униформата щателно, но не открита белка симе. Знаеше как да реши този проблем. На излизане закачи един мъж, който влизаше в съблекалнята, и смотолеви някакво извинение. Докато бързаше обратно към товарния док, си сложи табелката, с която се беше здобил на разминаване. Огледа се, но не откри никаква следа от преследвача си. Тръгна покрай празните стоманени кабини на камионите, разтоварени на бетонните докове, където всяка клетка, варел или контейнер бяха проверявани за митическа декларация или фактура за товара. Стой, се чу глас зад него. Спри на място. Той видя милиционера зад волана на един от празните мотокари. Милиционерът запали двигателя и се насочи право към него. Макар, че мотокарът не беше бърз, Борн бе в неизгодно положение. Той беше блокиран в относително тясно пространство, граничещо от едната страна с паркираните камиони, а от другата сивица бетонни сгради с вид на бункери, където се помещаваха офисите на компаниите, собственици на складовете. За момента всички наоколо бяха съсредоточени върху ангажиментите си. Работата им беше твърде натоварена, за да забележат своенравния мотокар и неговата жертва, но това можеше да се промени всеки момент. Борн се обърна и хукна. С всяка крачка мотокарът се приближаваше все повече към него, не защото се движеше бързо, а защото Борн изпитваше парализираща болка. Той избегна мотокара веднъж, два пъти върховете на вилките изпуснаха дъжд от искри, когато се остъргаха в една бетонна стена. Наближаваше края на товарните докове, които бяха най-близко до блокадата. Видя огромен камион с ремарке, паркиран край последната платформа. Единственият шанс на Борн беше да се затича директно към страничната част на кабината и да се шмугне под нея в последния момент. Той би могъл да го стори, но едва ли не в последния момент претоварените мускули на левия му крак подадоха от болка. Борн залитна, блъсна се странично в кабината. Миг по-късно, крайщата на вилките пробиха боядисаната стомана от двете му страни и го приковаваха на място. Той се опита да се мушна отдолу, но не успя. Беше хванат здраво между двете вилки. Опита се да се окупити, да забрави за болката, толкова омаломощаваща, че блокираше всичките му мисли. После милиционерът натисна гъста и мотокарът тръгна напред. Остриетата се забиха още по-дълбоко в страничната част на кабината. Още секунда и Борн щеше да бъде смазан между мотокара и камиона. 21 глава. Борн изпусна въздуха си и се извърна. Същевременно притисна ръцете си към хоризонталните вилки, повдигна горната част на тялото си, после краката си над нивото на остриетата. Стъпи с разтворени крака върху металния прак отпред на кабината и се прехвърли върху предния капак. Милиционерът включи мотокара на заден в опит да събори Борн, но вилките бяха пробили кабината и сега нещо там ги държеше здраво. Видял удобна възможност, Борн се хвърли към пролуката. Милиционерът изтегли пистолета си, прицели се, но преди да успее да дръпне спусъка, Борн го изрита, но сът на обувката му закачи лицето на милиционера и му счупи челюста. Борн грабна пистолета и нанесе още един удар в слънчевия сплит на мъжа, при което Онзи се преви одве. Борн се обърна, скочи на земята и усети, как отляво го пронизва остра болка. Щом успя да се окопити, прескочи блокадата и се втурна през малка горичка, като за нула време излезе от другата и страна. Докато стигне до пътя, на няколко километра извън милиционерския обрач беше задъхан и изтощен, но там го посрещна очуканата шкода с отворени врати, Вътре седеше Сорая и го гледаше с притеснение. Тя не го изпускаше от очи, докато той влезе вътре и затръшна вратата след себе си. Сорая включи на скорост и шкодата подскочи напред. Добре ли си? Попита го, докато очите й се местеха от него към пътя пред тях. Какво по дяволите е стана? Трябваше да премина към план В, а след това и към план Г. Нямаше такива варианти. Борн се облегна назад. Именно с пристигането си в Иличовск, в чието небе започваха да се събират мрачни облаци. Лърнар пожела да отидат на Кея при фериботите. Искам да проверя първия заминаващ ферибот, защото той се е насочил на там. Не ми се вярва. Доктор Павлина управляваше колата през страничните улици към пристанището Сувереността на човек, който го е правил много пъти преди това. Пристанището си има поликлиника. Повярвайте ми, Борн има нужда от грижи, каквито би могъл да получи само в болница. На Лърнар, който никога не бе получавал заповед от жена, не му се понрави идеята да приеме предложението на доктор Павлина. Всъщност не му се нравеше и това тя да го вози. Но за момента беше оправдано. Това обаче не означаваше, че нейната компетентност не го беше хвърлила в мрачно настроение. Иличовск представляваше огромен градски пейзаж от ниски, равни, грозни сгради, огромни складове и силузи, хладилни складове, терминали за контейнери и чудовищно високи крановета краф, носещи се из пристанището. На запад риболовни траулери стояха закотвени за разтоварване или за ремонт. Пристанището беше построено като дъга около естествен залив на Черно море. Състоеше се от седем комплекса за обработване на товари. Пет от тях бяха специализирани в области, като стомана и чугун, тропически масла, дървесина, зеленчуци и течни масла. Един бе огромен силос за зърно. Седмият бе за фериботи и ирорусъдове. Роро бе съкрещение от Roll-on-Roll-Off, което означаваше, че в централното пространство се помещаваха огромни контейнери от железопътни композиции и отвлекачи, които бяха докарвани на ферибота и трупани във вътрешността му. Над това пространство бе отделението, което приютяваше пътниците, капитана и голяма част от екипажа. Основният недостатък в дизайна на ферибота бе неговата нестабилност. 2-3 см вода в товарното отделение бяха достатъчни, за да започне да се клати и да потъне. Въпреки това, никой друг морски съд не изпълняваше функциите му толкова ефективно, така че роросъдовете продължаваха да бъдат използвани в цяла Азия и Близкия изток. Морски съдове с вградени рампи, предназначени за превоз на автомобили, камиони и ЖП вагони, които се товарят на собствен ход, без използването на кран. Белпрев. Поликлиниката се намираше някъде по средата между терминали 3 и 6. Тя бе в обикновена триетажна страда с строго утилитарни линии. Доктор Павлина паркира колата от страни на поликлиниката и изгаси двигателя. Тя се обърна към Лърнар. Ще отида сама. Така охраната няма да ми задава въпроси. Когато посегна да отвори вратата, Лърнар я сграбчи за ръката. Мисля, че би било по-добре, ако дойда с вас. Тя погледна надолу към ръката му за секунда. Преди да каже, усложнявате нещата. Нека аз се заема с това. Познавам хората тук. Лърнър затегна хватката си и усмивката му разкри набор от много едри зъби. Щом познавате хората, докторе, значи охраната няма да ни задава въпроси, нали? Тя му хвърли дълъг, изпитателен поглед, сякаш го виждаше за първи път. Има ли проблем? Не и от моя страна. Доктор Павлина измъкна ръката си от хватката му. Защото ако е така, би трябвало да го решим сега. Ние сме на мисия. Знам точно къде сме, докторе. Където недоразуменията и неразбирателствата могат да доведат до фатални грешки. Лърнър излезе от колата, насочи се към предния вход на поликлиниката. Секунда по-късно той чу обувките на доктор Павлина да хрущят по чакъла, преди тя да го настигне на макадамовата настилка. Вие може да сте изпратен от директора, но аз съм резидентът тук. За сега, каза той небрежно. Това заплаха ли е? Доктор Павлина не се поколеба мъже от един или друг тип се бяха опитвали да я сплашат още откакто бе малко момиче. Тя беше понесла удари, преди да се научи как да се бори със своя арсенал от уражия. Вие сте под мое командване. Би трябвало да разбирате това. Той спря за момент пред вратата. Разбирам, че ще имам проблеми с вас, докато съм тук. Лърнър, били ли сте женен? Женен и разведен. Щастливо. Защо ли не съм изненадана? Когато тя се опита да мине покрай него, той отново я сграбчи. Вие не харесвате много жените, нали? Каза доктор Павлина. Не и онези, които се мислят за мъже. Като и показа ясно мнението си, той дръпна ръка. Тя отвори вратата, но за момент препречи пътя му с тялото си. За Бога, дръжте си устата затворена, иначе ще застрашите прикритието ми. Тя се дръпна на страна. Дори недодялан човек като вас може да го разбере. Под претекст, че иска да докладва за последните новини около мисията, Карим Алджемил си издейства покана за закуска с стария. Не, че нямаше нови данни, но мисията бе тъпотия. Така че и всичко, което той имаше да каже за нея, беше тъпотия. От друга страна, му доставяше удоволствие да сервира тъпотии на директора за закуска. Той обаче имаше да обмисля свои собствени разузнавателни данни. Спомените, имплантирани от доктор Вейнтроп, бяха довели Борн до мястото на засадата. Някак си обаче Борн се бе възстановил достатъчно, за да застреля четирима души и да се измъкне от фади но не и преди Фади да го рани с нож отстрани. Дали Борн беше жив или мъртъв? Ако на Карим Ал Джамил бе позволено да залага, той щеше да заложи на това, че е жив. Но сега, когато той стигна до най-високия етаж на централата на ЦРУ, той принуди ума си да се върне към ролята на Мартин Линдрос. Дори по време на криза стария се хранеше там, където винаги го бе правил. Да бъде прикован на едно и също бюро, гледайки в един и същи монитор всеки ден, е достатъчно, за да се побърка човек каза той, когато Карим Ал Джамил седна срещу него. Етажът бе разделен на две. Западното крило бе заето от първокласен гимнастически салон и плувен басейн с олимпийски размери. Източното крило, където бяха сега, отделено със стена от другото, приютяваше помещения, до които нямаше достъп никой друг, освен стария. Там беше стаята, в която седмината шефове на дирекции бяха канени от време на време. Тя приличаше на оранжерия с дебел теракотен пот, и високо ниво на влажност, за да се чувстват добре голямото разнообразие от тропически растения и орхидеи. Кой се грижеше за тях, бе обект на много спекулации и причудливи легенди. Основният проблем беше, че никой не знаеше кой обитава. Ако въобще някой обитаваше, десете или 12те заключени помещения в източното крило, забранени за посещение. Това, разбира се, беше първото посещение на Карим Ал Джамил в Джербилския обрач, както го наричаха вътре в ЦРУ. Защо ли? Защото директорът държеше три джербила в разположени една до друга клетки. Във всяка клетка имаше по един джербил, привързан за колело, на което той се въртеше до безкрайност, подобно на агентите на ЦРУ. Малък гризач, приличащ на хамстер. Бел Прев. Малцината директори на отдели, които бяха говорили на закуска с стария, твърдяха, че той намира за успокояващо да наблюдава действията на джербилите, нещо като да гледа риба в аквариум. Сред агентите обаче имаше хипотеза, че директорът перверзно обича да си спомня, че като древногръцки си зив работата на ЦРЛ е без почести и без край. От друга страна, казваше Стария сега, самата работа може да побърка човек. Масата безпретната с колоса на бяла покривка, два комплекта от китайски костен порцелан, кошничка с круасани и кифлички, две кани, едната с силно, прясно сварено кафе, другата с чай Earl Grey, любимия на Стария. Карим Алджамил си сипа черно кафе, отпи. Директорът харесваше чая си с мляко и захар. Нямаше признаци за сервитьор, но метална количка стоеше край масата, а съдържанието й се поддържаше топло за хранещите се. Като извади документите, Карим Алджамил каза, да започна ли с доклада сега или да изчакам Лърнър? Лърнър няма да се присъедини към нас, каза директорът загадъчно. Екипите Скорпиен са на три четвърти от пътя до тяхната дестинация в района Шаблах, Южен Йемен, Започна Карим Алджамил. Морските пехотинци бяха изпратени от Джибути. Той хвърли поглед към часовника си. Преди около 20 минути те бяха на място в Шеблах, в очакване на заповеди от командирите на нашите екипи Скорпиен. Отлично. Директорът си наля втора чаша чай и разбърка вътре сметана и захар. До къде стигнахме с локализирането на конкретното место на предаванията? Наредих на два отделни екипа от Тифун да направят разбор на различни пакети от данни. В момента сме сигурни, че съоръжението на Доджа е някъде в радиус до 50 мили. Директорът гледаше към клетките на тичещите джербили. Не можем ли да го засечем по точно? Главният проблем са планините. Те объркват и отразяват сигналите. Но работим върху това. Стария Кимна отсъстващо. Сър, ако мога да попитам за какво мислите? За момент изглеждаше, че по възрастният мъж не е чул. После главата на директора се завъртя, проницателните му очи срещнаха тези на Карим Алджемил. Не знам, но чувствам, че пропускам нещо. Нещо важно. Карим Алджамил продължи да диша равномерно, на лицето му се изписа изражение на внимателна загриженост. Има ли нещо, с което мога да ви помогна, сър? Може би Лърнар. Никога не сме говорили за това, че той зае поста ми в Тифон. Тепта те нямаше. Тифон беше без ръководител. И вие поставихте външен човек на свободното място. Директорът остави чашата си с грубо дранчене. Съмняваш се в преценките ми. А, Мартин, разбира се, че не. Бъди внимателен, Помисли си Карим Алджамил, но беше изключително странно да го видя в моя стол, като се върнах. Стария се намръщи. Да, мога да си представя. И сега в разгара на тази огромна криза, той не може да бъде открит никъде. Вземи си за ядене, Мартин, каза директорът. Аз съм гладен. Карим Алджамил отвори количката за храна извади две чинии с пържени яйца и бекон. Той положи големи усилия, за да не повърне така и не можа да свикне с свински продукти или, в този случай, с яйца, пържени в масло. Когато постави една чиния пред директора, той каза, ако има все още известно недоверие след моите изпитания, аз естествено разбирам. Не е това, каза стария, отново прекалено остро. Карим Ал постави собствената си чиния на масата. Тогава какво е, аз бих бил благодарен да разбера. Тези мистериозни случки с Матю Лърнър ме карат да се чувствам, сякаш съм изолиран. Виждайки колко много означава това за теб, Мартин, ще ти направя едно предложение. Стария направи пауза, за да здъвче една хапка бекон и яйца, преглътна и избърса лъщящите си устни в имитация на джентлменски маниери. Карим Алджамил почти почувства съжаление към истинския Мартин, който е трябвало да търпи подобно обидно поведение. И те наричат нас варвари. Знам, че имаш много задачи в момента, продължи най-после директорът. Но ако би могъл да намериш начин да направиш някои дискретни проучвания за мен. За кого или какво? Директорът си отряза парче от яйцата, постави спретното отгоре една трета от парче бекон. В последно време до мен достигна чрез някои скрити канали, че имам вътрешен враг. След всичките тези години. Отбеляза Карим Алджамил. Сигурно сте си създали някои врагове. Разбира се, че съм, но един е специален. Трябва да те предупредя да бъдеш крайно предпазлив. Той е изключително влиятелен. Надявам се, че не е президентът. Пошегува се Карим Алджамил. Но носи доста близо. Стария бе е напълно сериозен. Министърът на отбраната Арвин Рейналд Холидей, известен като бъд за всеки, който му целува задника. Аз много се съмнявам, че той контактува с хора, които имат изобщо някакво сходство с истински приятели. Че кой има истински приятели в този град? Директорът се подсмихна разсеяно. Така си е. Той натъпка вилицата с храна в устата си, прехвърлия в едната си буза, за да продължи да говори. Но двамата с теб, Мартин, сме приятели, близки при това. Така че това малко споразумение е между нас. Можете да разчитате на мен, сър. Знам, че мога, Мартин. Най-доброто нещо, което съм направил през последното десетилетие, е да ти помогна да се изкачиш на върха на иерархията в ЦРУ. Оценявам това, че ми вярвате, сър. Директорът не даде признак, че е чул забележката на другия. След като Холиде и верния му питбул Лавал се опитаха да ме атакуват от засада във военната зала, направих някои проучвания и това, което открих, беше, че двамата Тихомълкум създават паралелни разузнавателни структури. Те навлизат в наша територия, което означава, че трябва да ги спрем. Стария притвори очи. Да, така е, Мартин. И за съжаление, те предприемат публичната си атака във възможно най-лошия момент, когато Дуджа планира голямо нападение. Може би е умишлено, сър, директорът си помисли за атаката във военната зала. Нямаше съмнение, че Холидей и Лавал се опитват да го злепоставят през президента. Той отново си помисли за президента, който седеше и наблюдаваше атаката и гарирането. Дали той вече бе на страната на министъра? Дали искаше ЦРЛ да бъде поставено под контрола на Пентагона? Той потръпна при мисълта военни да контролират разузнаването. Не можеше да се предвиди какви правомощия щяха да получат Лавал и Холидей с новопридобитата си власт. Това бе основателна причина за разпределение на властта между Пентагона и ЦРУ. Без нея полицейската държава бе просто на една крачка разстояние. Какво търсите? Кирливи ризи. Директорът преглътна. Колкото повече, толкова по-весело. Карим Алджамил Кимна. Ще имам нужда от някого. Който кажеш. Само посочи името. Анхелт. Директорът без лисън. Моята Анхелт. Той поклати глава. Избери си друг. Вие казахте да бъде дискретно. Не мога да използвам агент. Или Ан, или нищо. Директорът се вгледа в него, сякаш се опитваше да разбере дали блафира. Очевидно не успя. Добре, отстъпи той. Сега ми разкажете за Матю Лърнър. Стария го погледна в очите. Става дума за Борн. Последва дълъг, неловък момент, през който всичко, което можеше да се чуе, бе бръмченето на колелата, задвижвани от 12 крачета на джербили. Какво общо има Джейсън Борн с Матю Лърнър? Попита спокойно Карим Алджамил. Директорът остави вилицата и ножа си. Знам какво означава Борн за теб, Мартин. Ти имаш специална, макар и необяснима връзка с него. Но няма какво да се лъжим. Той наистина трови Цере по най-безобразен начин. Затова изпратих Матю Лърнър да го ликвидира. За секунда Карим Алджамил не можеше да повярва на ушите си. Директорът бе изпратил убиец да ликвидира Борн, да отнеме на него и на брат му удовлетворението от едно дълго чакано, Ищателно планирано отмъщение. Не, това нямаше да стане. Убийственият гняв, който баща му наричаше пустинен вятър, завладя сърцето му, разпали го, накара го да запламти, докато не се превърна в наточено острие. Единственият външен белег на това бурно вътрешно вълнение бе мимолетно разширяване на ноздрите, което неговият събеседник, заед с приборите си за хранене, пропусна да забележи. Карим Алджамил отряза хапка от яйцата и проследи с поглед как жълтъците се разтичат. Едно от тях имаше кърваво петно на гладката си повърхност. Взели сте радикално решение, каза той, щом почувства, че е овладял напълно емоциите си. Нали ви казах, че нещата с него са под контрол? Замислих се и реших, че не е достатъчно. Трябваше да ми кажете. Ти само щеше да се опиташ да ме разобедиш, побърза да каже директорът. Личеше си, че е доволен от това, как добре се е справил с една сложна ситуация. Сега е твърде късно. Не можеш да го спреш, Мартин, така че дори не се опитвай. Той избърса устните си. Доброто на групата е по-важно от желанията на отделния човек. Знаеш го не по-зле от всеки друг. Карим Алджамил се замисли над изключителната опасност, която водеше след себе си решението на директора. Освен, че бе заплаха за тяхното лично отмъщение, присъствието на Лърнър в Одеса бе извънреден фактор, който той и Фади не бяха взели предвид. Промененият сценарий заплашваше изпълнението на плана. Той бе научил от Фади по кодиран канал който вървеше успоредно с комуникациите на ЦРУ, че е ранил Борн. Ако не вземеха мерки, Лърнар би могъл да разбере това. Той, естествено, би се заинтересувал да открие самоличността на човека, сторил това. Ако пък установеше, че Борн вече е мъртъв, щеше да поиска да разбере кой е неговият убиец. И в двата случая това би довело до опасни осложнения. А взехте ли предвид възможността Борн да убие Лърнър, Рече Карим Ал Джамил, като се дръпна от масата. Изпратих Лърнар заради репутацията му. Стария вдигна чашата си, установи, че чаят е истинал и я остави обратно. Вече няма мъже като него. Той е роден убиец. Също като Борн. Помисли си Карим Ал с горчивина, която го изгаряше като киселина. Сорая забеляза капките прясна кръв по седалката на колата. Явно си разкъсал някой шеф. Каза му, няма да минеш без незабавна медицинска помощ. Забрави отсече Борн. И двамата трябва да се измъкнем от тук милиционерският кордон около нас само ще се затяга. Той погледна към пристанището. Пък и откъде ще получа медицинска помощ тук? На пристанището има поликлиника. Сорая прекуси Иличовск и паркира пред триетажна сграда до новичка Шкода Октавия. Тя видя как той потрепери на излизане от колата. По-добре да използваме страничния вход. Охраната не е проблем, успокои я той. Като отвориха стара на палтото си, той извади малък пакет във вакуумирана опаковка. Разкъса го и извади тестет документи за самоличност. Прегледа ги набързо, макар че докато летеше насам, бе запомнил всички документи, които Дарон бе фалшифицирал за него. Казвам се Микола Петрович Тас, генерал лейтенант от Департамента за защита на националната държавност и борба с тероризма към СУ. Той се приближи към нея, хвана я за ръка. Его какъв е сценарият? Ти си моя затворничка, чеченска терористка. Добре, тогава ще си сложа поне кърпата на главата, каза Сурая. Никой дори няма да те погледне, камо ли да ти задава въпроси. Ще бъдат оплашени до смърт от теб. Той отвори вратата, блъсна я грубо пред себе си. Почти веднага дежурният извика един охранител. Борн извади документите си от ДЗНД. Генерал Лейтенант Тус. Ранен съм с нож и се нуждая от лекар. Той видя очите на охранителя да се плъзгат към Сурая. Тя е мой затворник. Чеченска терористка Камикадзе. Охранителят с побледняло лице кимна. От тук господин генерал. Той каза нещо по радиостанцията си и ги преведе през няколко коридора, в гола стая за прегледи, типична за спешно отделение на болница. Свързах се с управителя на поликлиниката. Той посочи към масата за прегледи. Настанявайте се, господин генерал. Очевидно нервен както от състоянието на Борн, така и от присъствието на Сурая, той извади пистолета си и го насочи към нея. Застани там, така че генерал-лейтенантът да те вижда. Борн пусна ръката на Сурая с почти надоловимо кимване. Тя отиде въгъла на стаята, седна на един стол с метални крака, а охранителят се опитваше да я държи по око, без да я гледа открито. Генерал Лейтенант от СУ каза управителят на поликлиниката и зад бюрото си. Не може да е вашия човек. Ние ще решим това, каза Матю Лърнър на сносен руски. Доктор Павлина му хвърли зъл поглед, преди да се обърне към управителя. Казахте, че има рана от нож. Така ме уведомиха, кимна управителят. Доктор Павлина се изправи. Тогава смятам, че трябва да го видя. Двамата ще отидем, каза Лърнър. Той стоеше до вратата и от цялото му същество строеше на вълни невидима енергия. Приличаше на състезателен кон на старта. Не ми се струва разумно. Доктор Павлина го каза преднамерено, специално за Лърнър. Съгласен съм. Управителят се изправи излезе и излезе иззад бюрото си. Защото ако този пациент наистина е този, за когото се представя, аз ще го отнеса за нарушаване на протокола. Въпреки това, каза Лърнар, настоявам да придружа докторката. Ще ме принудите да извикам охраната. Не отстъпи управителят. Генерал-лейтенантът не ви знае какви сте и какво търсите тук. Всъщност, той е в правото си да нареди да ви задържат или дори да ви застрелят. Не искам подобни инциденти в моята болница. Остани тук, каза доктор Павлина. Ще ти се обадя веднага, щом разбера самоличността му. Лърнар не каза нищо, когато доктор Павлина и управителят излязоха от кабинета но нямаше никакво намерение да стои безучастно, докато докторката поема инициативата. Тя нямаше представа защо той е в Одеса, защо преследва Борн. Той не се беше усъмнил нито за миг, че пациентът с прободната рана е точно Джейсън Борн. Генерал Лейтенант от Сус рана от нож в хълбука. Как пък не, нямаше да допусне доктор Павлина да прецака нещата. Първото, което тя щеше да каже на Борн, беше, че Лърнър е изпратен от Вашингтон по дирите му. Това щеше веднага да задейства предупредителен сигнал в главата на Джейсън. И преди Лърнър да стигне до него, щеше да се изпари без следа. И този път щеше да е далеч по-трудно да го открие. За момента проблемът му беше, че нямаше представа къде е прият пациентът. Излезе в коридора, спря първия служител на болницата, когато срещна, и го попита къде лекуват генерал равно лейтенанта. Младата жена го упъти. Той благодари и закрачи толкова съсредоточен, че не забеляза как тя грабва слушалката на вътрешния телефон от стената, за да се свърже с управителя. Добър ден, генерале! Аз съм доктор Павлина, каза тя, щом влезе в амбулаторията. После додаде към управителя. Не е нашият човек. Борн, седнал на масата за прегледи, не видя в очите и нищо, което да му подскаже, че тя лъже, но засече погледа и към Сурая. Стойте далеч от пленничката ми, докторе предупредия. Тя е опасна. Моля, легнете, генерале. Борния послуша и доктор Павлина Надя на хирургически ръкавици, разрязал кървавената Мориза и започна да маха кървавата превръзка. Тя ли ви рани? Да, каза Борн. Тя палпира около раната, за да прецени интензивността на болката. Този, който ви е зашил, е свършил първокласна работа. Тя го погледна в очите. За съжаление сте се движили прекалено активно. Има отворен участък, който трябва да зашия отново. Управителят отключи един шкаф с лекарства. Тя взе котия от втората лавица, отброи 14 таблетки, уви ги в твърда хартия. Вземете два пъти дневно по една таблетка в продължение на седмица. Това е силен широкоспектърен антибиотик, който ще ви предпази от инфекция. Моля ви да ги изпиете всичките. Борн прибра пакетчето. Доктор Павлина постави на масата шишенце риванол, марля, игла и медицински конец. Напълни една спринцовка. Какво е това? Поинтересува се Борн. Опойка. Тя вкара иглата и натисна буталото на спринцовката. Погледът ти отново се стрелна към очите на Борн. Не се притеснявайте, генерале, това е само местна опойка. Ще тушира болката, без по никакъв начин да засегне вашите физически или умствени способности. Когато тя започна процедурата, телефонът на стената извъня дискретно. Управителят вдигна, послуша за момент. Добре разбрах. Благодаря ви, сестра. Върна слушалката на мястото й. Доктор Павлина, каза той, Изглежда вашият приятел, не е могъл да сдържи нетърпението си. Идва насам. Той отиде към вратата. Аз ще се погрижа за него. Какъв приятел? Попита Борн. Няма защо да се притеснявате, генерале, каза доктор Павлина. И му хвърли още един многозначителен поглед. Ваш приятел от централата. На път към амбулаторията, където бе прият пациентът, Лърнар премина през три подобни стаи, като надникна във всяка от тях. Установил, че са еднакви и запомни разположението на мебелите вътре маса за прегледи, столове, шкафове, мивка и така нататък. Доколкото познаваше Борн, се съмняваше, че ще има повече от една възможност да му пръсне черепа. Извади своя глок и нави заглушителя в края на дулото. Би предпочел да не го използва, тъй като той намаляваше както обсега, така и точността на изстрела. Но в тази обстановка нямаше друг избор. Ако искаше да изпълни мисията си и да напусне сградата жив, трябваше да убие Борн по най-бързия начин. От момента, в който директорът му възложи тази задача, той знаеше, че няма смисъл да се опитва да изтръгне мъчение сведения от Борн. Най-добрият начин да го елиминира беше да го убие възможно най-бързо, без да му дава възможност за ответен удар. В този момент управителят се появи и зад ъгъла, на лицето му бе изписано неодобрение. Извинете, но оговорката ни бе да останете в моя кабинет, докато не ви се обадят. Трябва да ви помоля да се върнете. Куршумът мина през заглушителя и го улучи в лявото слепоочие, Запращайки го на пода в бездиханна купчина. Лърнар го хвана отзад за колана, изтегли го в една от празните амбулатории и го скри зад вратата. Без да му мисли повече, се върна в коридора и измина останалата част от пътя до целта си без други инциденти. Застанал пред затворената врата, настрои мисълта си за предстоящото и се потопи в покоя, предхождащ убийството. Стисна дръжката на вратата със свободната си ръка и бавно я натисна. Цялото му същество бе готово за смъртоносния изстрел. Пусна дръжката, ритна вратата и като прекрачи прага, стреля три пъти в тялото, проснато на масата за прегледи. 22. Глава. На Лърнър му отне секунда, докато осъзнае какво виждат очите му. Различи ролата бинт на масата за прегледи и понечи да се обърне. Но това забавяне между осъзнаване и реакция бе достатъчно, за да позволи на Борн, който стоеше отстрани, да вкара спринцовката с упойка във врата му. Лърнър обаче не се даваше. Той имаше телослужението на Бик и решимостта на прокълнат. Като пречупи иглата, преди Борн да успее да вкара пълната доза, той блъсна тялото си в неговото. Борн му нанесе два удара. Междувременно Лърнар произведе изстрел, който прониза охранителя в гърдите. «Какво правиш?» – изкрещя доктор Павлина. Нали каза? Лърнар заби лакът в кървавата рана на Борн и застреля лекарката в главата. Тялото й политна назад в ръцете на Сорая. Борн падна на колене, болката отслабваше всеки негов мускул, изгаряше всяко нервно окончание. Щом Лърнър го сграбчи за врата, Сорая се надигна, грабна стола, на който седеше, и го метна към главата му. Смъртоносната хватка около гърлото на Борн се отпусна и Лърнар залитна назад, като продължи да стреля безразборно. Сорая видя пистолета на охранителя в другия край на стаята и се поколеба за момент дали да не се втурне да го вземе. Но Лърнър, възстановил се неочаквано бързо, осуети плановете й. Вместо това тя се втурна към Борн, изправи го на крака и го измъкна от стаята. В стената до и се забиха куршуми, чието свистене бе притъпено от заглушител. Сорая и Борн се втурнаха надолу по коридора, завиха зад ъгъла и се озоваха при страничния вход. Вече навън, тя къде блъсна, къде натъпка Борн на предната дясна седалка на разбитата шкода, плъзна се зад волана, запали двигателя и като включи назадна, даде на задна, даде мръсна газ, при което колата изхвърча сред фонтан от чакъл. Опирайки се на масата за прегледи, Лърнар се изправи, като едва се държеше на крака. Тръсна глава в опит да проясни мислите си. Но уви, протегна ръка и издърпа иглата на спринцовката, която продължаваше да стърчи от врата му. Какво по дяволите му инжектира Борн? Постоя за момент, клатушкайки се като неопитен моряк в бурно море. Вкопчи се в плота, за да се стабилизира. Замаяна отиде към мивката и наплиска лицето си със студена вода. Единственият резултат беше, че гледката пред очите му се размаза още повече. Установи, че му е трудно да диша. Като приплъзна ръката си по плота, напипа стъклено шишенце с гумена за от онези, през които минават иглите. Взе го и го вдигна на нивото на очите си. От известно време, докато фокусира ситния надпис: Мидазолам. Това пишеше. Краткотрайна опойка, причиняваща междинно състояние на нечувствителност към болката, без да се губи съзнание. Разбрал това. Той вече знаеше как да противостои на въздействието на лекарството. Претърси шкафовете, докато намери шишенце сепинефрин, основната съставка на адреналина. Открил и спринцовките, напълни една, пръсна малко от течността през върха на иглата, за да обезвъздуши контейнера, след което си я инжектира. Това прекрати ефекта от мидазолама. Вече не се чувстваше като опакован в памук, мисълта му се избистри. Можеше отново да диша коленичи над тялото на мъртвата доктор Павлина и измъкна връзката из ключове. Минути по-късно намерил пътя към страничния вход, и излезе от поликлиниката. Докато се приближаваше до колата на доктор Павлина, видя в чекъла следи от гумите на друга кола, която явно е била паркирана в съседство. Шофьорът бе бързал и по настилката се виждаха пресни дири. Лърнар се вмъкна в шкодата. Следите водеха към Кея, където спираха фериботите осведомен подробно за разположението на Иличовск от доктор Павлина. Лърнър знаеше на къде точно се е запътил Борн. Отпред видя да товарят огромен кораб. Примижа. Как му беше името? Иркутск. Той се ухили свирепо. Изглежда в края на крайщата щеше да има втори шанс да застреля Борн. Капитанът на кораба Иркутск бе крайно доволен да приюти генерал-лейтенант М. П. Тус от Департамента за защита на националната държавност и неговата асистентка. Всъщност, дори им даде самостоятелна каюта за високопоставени гости с прозорци и собствена баня. Стените бяха бели, извити по релефа на кораба. Дюшемето бе протрито. Легло малко бюро, два стола, врата, зад която бе тесен гардероб, банята. Като смъкна палтото си, Борн седна на леглото. Добре ли си? Попита той Сурая. Легни. Тя хвърли своето палто на единия стол, извади извита игла и конец. Чакаме работа. Борн с благодарност се подчини. Цялото му тяло гореше. С умението на професионален садист, Лърнар бе нанесъл удара от страни, така че да причини максимално силна болка. Борн изпъшка, щом тя започна да зашива раната. Лърнар наистина те е подредил добре, каза Сорая, без да вдига глава. Какво прави той тук и какво иска от теб, подяволите? Борн се е взря в ниския таван, вече беше свикнал от СРЛ да го предават и да се опитват да го ликвидират, беше се научил да не обръща внимание на обмислената бруталност на агенцията. Но дълбоко в себе си не можеше да проумее как е възможно да съществува такова дволичие. Директорът не се колебаеше да го използва, когато нямаше избор. Но отношението му към Борн бе неотменно враждебно. Лърнар е личният питбол на стария, каза Борн. Мога само да предполагам, че е бил изпратен с заповед да ме ликвидира. Как можеш да го кажеш толкова спокойно? погледна го Сорая. Борн трепна, щом иглата проникна в плата му, Сорая изтегли конеца. За да преценя ситуацията, трябва да съм спокоен. Но собствената ти агенция. Сорая разбери, никога не съм считал ЦРУ за моята агенция. Вкараха ме вътре чрез един екип за свръхсекретни операции. Тогава работех директно с човека, който ме обучаваше, не с стария или с когото и да било друг в ЦРУ, същото се отнася и за Мартин но според строгите правила на управлението аз съм отцепник, човек на когото не може да си има доверие. Тя го остави за момент, за да отиде до банята. Секунди по-късно се върна с кърпа, напоена с гореща вода. Притисна я върху прясно защитата рана и я задържа така, в очакване кървенето да спре. Джейсън, погледни ме. Защо не ме поглеждаш? Защото, когато те погледна, подхвана той, взрям в красивите и големи очи, не виждам теб, а Мари. Сорая помръкна и седна на ръба на леглото. Толкова ли си приличаме? Той пак се заеда да проучва тавана на каютата. Напротив, ти не приличаш по нищо на нея. Защо тогава? Плътният глас на сирената на кораба изпълни каютата. Миг по-късно те почувстваха лек тласък. След това корабът леко се разтърси. Отплуваха от пристанището на път през Черно море за Истанбул. Мисля, че ми дължиш обяснение. Каза тя меко. Двамата степ. Имам предвид, преди. Не. Никога не бих го поискала от теб. А аз? Аз искал ли съм го от теб? О, Джейсън, все едно не се познаваш. Не би трябвало и да извеждам фади от килията му. Не би трябвало да се оставя да ме вкарат в капан на плажа. Погледът му се плъзна към нейното лице, на което бе изписано търпеливо очакване. Да ти се губят моменти е само по себе си достатъчно неприятно. Спомените му бяха натрошени на миниатюрни парченца, помнеше себе си и още някой. Но да имаш спомени, които те подвеждат. Как така? В какъв смисъл? Доктор Съндариант вкара протеини в мозъчните ми синапси. Борн се опита да седне, като махна с ръка, за да й покаже, че може и сам. Съндърланд и Фади се комбина. Тази процедура влизаше в плана на Фади. Джейсън, вече говорихме, това е лудост. От една страна, как Фади би могъл да знае, че ще се нуждаеш от специалист по памета. От друга, как би могъл да предвиди при кого точно ще отидеш? Много уместни въпроси. За нещастие не знам отговорите. Но помисли си, Фади имаше достатъчно информация за ЦРУ, за да знае кой е Линдрос. Той знаеше за Тифон. Информацията му бе толкова мащабна, толкова подробна, че му позволи да създаде измамник, който заблуди всички, дори и мен, дори и сложното устройство за сканиране на ретината на ЦРУ и той ли участва в заговора, в заговора на Фади. Може би ме смяташ за параноик. Но вече започвам да вярвам, че всички тези инциденти, лечението на Съндърланд, Отвличането и заменянето на Мартин, отмъщението на Фади срещу мен, са свързани и са елементи от брилянтно измислен и изпълнен заговор за унищожаването ми заедно с цялото церео. Но как да сме сигурни, че си прав, как бихме могли да намерим някаква логика във всички тези неща? Той се вгледа в Сорая за момент. Трябва да се върнем към самото начало, към първото ми идване в Одеса. Но за да го сторим, ще е необходимо ти да запълниш липсващите части от памета ми. Сорая се изправи, отиде до прозореца взря се в разширяващата се водна ивица, в извитото, обвито в лека мараня крайбрежие на Одеса, което оставяха зад себе си. Скован от болка, той спусна крака и се надигна предпазливо. Ефектът от местната опойка отминаваше и през тялото му пулсираше все по-дълбока болка. Истинските измерения на пораженията, които му бе нанесъл премисленият удар на Лърнар, го връхлетяха като товарен влак. Той се улюля, политна назад към леглото, но се стегна. Започна да диша по-дълбоко, по-бавно. Постепенно болката намаля до поносимо ниво. Борн прекоси каютата и застана до сурая. Трябва да лежиш, каза му тя с отсъстващ глас. Защо ти е толкова трудно да ми кажеш какво е станало? Тя помълча. После промълви. Мислех, че ще загърбя всичко. Че никога няма да ми се наложи да мисля за това. Той я хвана за раменете и я завъртя. За Бога, какво е станало? Очите й черни и блестящи бяха плувнали в сълзи. Ние убихме човек, Джейсън. Двамата степ цивилен човек, невинен. Млада жена, почти момиче. Той тича надолу по улицата, стиснал някого в прегръдките си. Ръцете му са облени в кръв. Нейната кръв. Коя е тя? Кого убихме? Сорая трепереше, сякаш на от студ. Казваше се Сара. Сара чия? Това е всичко, което знам. Сълзите й преляха. Знам името й, защото ти ми го каза. Каза ми, че това са били последните й думи. Казвам се Сара. Не ме забравяйте. Къде съм? Почуди се Мартин. Когато го изведоха от самолета, все още скачулка, почувства горещината, песъчливия прах по кожата си. Но не бе изложен нито на горещината, нито на праха за много дълго. Прехвърлиха го на кола, джип или може би малък камион, която го откара на някъде по странно равен път. После попадна в прохладна сграда и вървя, може би, хиляда метра. Чуда се вдига резе, една врата се отвори, след това го бутнаха през прага. Вратата се затръшна, Резето се върна на мястото му. Той постоя така, като се стараеше да не прави нищо друго, освен да диша дълбоко и равномерно. После протегна ръка и свали качулката от главата си. Стоеше горе-долу в центъра на помещение, широко десетина метра, чието стени изглеждаха солидни, но изградени грубо. Вътре имаше доста поочука на лекарска маса за прегледи, малка мивка от неръждаема стомана, редица ниски шкафове, върху всеки от които бяха спретнато подредени кутии, слатексови ръкавици, памучни тампони, шишета с дезинфектанти и други течности и прибори. Амбулаторията нямаше прозорци, което не го изненада, понеже явно се намираше под земята. Но къде? Климатът определено наподобяваше пустинен, но не беше точно пустиня, понеже в такива условия няма начин да се построи каквото и да било под земята. Значи остава да е гореща планинска страна. Съдейки по кантенето, докато той и охранителите му приближаваха към помещението, мястото явно не бе никак малко. Значи сигурно е разположено далеч от любопитни очи. Успя да се сети за 5-6 подобни района, но отхвърли повечето, като Сомалия, например, тъй като бяха твърде близо до раздежен обиколи стаята по посока на часовниковата, стрелка и обратно, за да може да разгледа по-добре с лявото си око. Ако трябваше да гадае, би казал, че е някъде на границата между Афганистан и Пакистан. Сурова ивица земя, в която цареше пълно беззаконие. Регион, контролиран изцяло от етнически племена, които получаваха заповеди от някои от най-опасните терористи в света. На драго сърце би попитал мута Ибн но братът на Абут слезе от самолета няколко часа преди да кацнат тук чул разето да се плъзга и вратата да се отваря. Той се обърна. В стаята влезе слаб мъж с очила, зле поддържана кожа и отвратителна пясъчно сива коса. Мартин израмжа гърлено и се втурна към него, но онзи отскочи в страни и пленникът едва не се блъсна в двамата пазачи. Присъствието им не можа да обоздае пристъпа му на гняв, но прикладите на полуавтоматичните им пушки го събориха на пода. Не те обвинявам за това, че искаш да ме нараниш каза доктор Андърски от своето по-високо положение, стоейки в безопасност над проснатото тяло на Линдрос. Може би щях да се чувствам по същия начин, ако бях на твое място. Де да беше. Отговорът накара доктор Андърски да се усмихне неискрено. Дойдох тук да се погрижа за здравето ти. Това ли правеше, когато ми взе дясното око? Извика Линдрос. Един от пазачите притисна дулото на пушката си към гърдите на Линдрос. Доктор Андърски изглеждаше невъзмутим. Както добре знаеш, се нуждаех от окото ти, нуждаех се от ретина, за да я трансплантирам в окото на Карим Алджамил. Без тази част от теб, той никога нямаше да заблуди скенера на ретината на ЦРУ. Той никога нямаше да мине за теб, без значение колко добра работа съм свършил върху лицето му. Линдрос блъсна настрани дулото на оръжието. Седна. В устата ти звучи толкова банално. Науката е банална, посочи доктор Андърски. Сега защо не отидеш на масата за прегледи, за да погледна как заздравява окото ти? Линдрос се изправи, отида назад, легна на масата. Доктор Андърски, заобиколен от пазачите, извади чифт хирургически ръкавици, разряза мръсните превръзки около дясното око на Линдрос. Той говореше нещо на себе си, докато гледаше във все още възпалената дупка на мястото на дясното око на Линдрос. Можеха да се справят и по-добре. Промърмори ясно доктор Андърски. Свърших такава прекрасна работа. Той се изми, надяна чифт латексови ръкавици и се заеда по чисти раната. Линдрос не усещаше нищо повече от тъпата болка, с която бе свикнал. Тя беше като гостенин, който се появява неочаквано една нощ и никога вече не си тръгва. Сега, независимо дали му харесваше или не, болката бе нещо постоянно. Предполагам, че вече си свикнал да гледаш с едно око. Както обикновено, доктор Андърски работеше бързо и ефикасно. Той знаеше какво и как трябва да се направи. Да, започнах да свиквам, каза Линдрос. Защо не извадиш дясното око на Фади и не ми го дадеш? Звучиш съвсем като в Стария Завет. Доктор Андърски смени превръзката. Но ти си сам, Линдрос. Тук няма кой да ти помогне. Свърши и свали ръкавиците си. За теб няма изход от тази дяволска дупка. Джон Мюлер хвана министъра на отбраната Холидей, докато излизаше от Пентагона. Холидей, разбира се, не беше сам. Придружаваха го двама от съветниците му, охранител и няколко нагаждачи, генерал лейтенанти, които искаха да се подмажат на великия мъж. Холидей видя Мюлер с периферното си зрение. Направи му жест с ръка, който Джон познаваше добре. Той застана в подножието на стълбите и успя в последния момент да се вмъкне в свитата на министъра, докато той влизаше в лимузината си. Не размениха нито дума, докато колата не остави двамата съветници близо до Министерството. Едва тогава разделителното стъкло между пътниците, шофьора и охранителите бе спуснато и Мюллер уведоми Холидей за последните събития. Буреносни облаци на недоволство се носеха по широкото чело на министъра. Лърнър ме увери, че всичко е под контрол. Мат допусна грешката да повери работата на друг. Аз ще се погрижа за Хелт сам. Добре, кимна министерът. Но те предупреждавам, Джон, не бива да има следи които водят към мен, разбрали. Ако нещо се обърка, няма да си мръдна и пръста. Всъщност може точно аз да започна съдебно преследване срещу теб. От този момент действаш на своя отговорност. Не се притеснявайте, господин министр. Ухили се Мюлер. Аз действам на своя отговорност от край време. Това ми е дълбоко вкоренено. Сара, само Сара. Не се ли опита да разбереш коя е? Нямаше как. Не можах да си спомня дори лицето й. Беше нощ. Всичко стана толкова бързо и тогава ти беше прострелян. Трябваше да бягаме, преследваха ни. Скрихме се в катакомбите и излязохме. След всичко това ми остана едно име. Няма официални данни за смъртта й. Сякаш никога не сме били в Одеса, Сорая наведе глава. Но дори да имаше някакъв начин, истината е, че аз не можех. Исках да я забравя, да забравя дори, че смъртта и се е случила. Но аз си спомням как тичам до кълдарамена улица, държая в ръцете си. Всичко е в кръв, нейната кръв, сорая кимна. Лицето й бе изпълнено с болка. Тя помръдна и ти я видя. Грабна я. И тогава беше прострелен. Аз отвърнах на огъня и изведнъж се изсипа градушка от изстрели. Разделихме се. Ти продължи след мишената. Хамид Ибн Ашеф. По-късно, когато се срещнахме в катакомбите, ми каза, че си го открил, прострелял си го, но не беше сигурен дали си го убил. А Сара по това време вече е била мъртва. Оставил си я, когато си хукнал след Хамид и Мташев. В каютата настъпи продължително мълчание. Борн се обърна, отиде до каната с вода, наля си половин чаша. Отвори хартиеното пакетче, което му бе дала доктор Павлина, глътна едно от хапчетата. Водата имаше застоял вкус, нагарчеше. Как се случи? Той беше с гръб към сорая. Не искаше да я гледа в лицето, когато му каже. Момичето се появи на мястото, където се срещнахме с моя информатор. Той ни каза къде е Хамид Ибн Ашев. В замяна му дадохме парите, които поиска. Приключвахме сделката, която я видяхме. Тя тичеше. Не знам защо. Тя отвори уста, сякаш викаше нещо. Но информаторът също викаше. Помислихме, че ни е предал, както и се оказа. Стреляхме по нея. И двамата. Тя падна. Борн, внезапно уморен, седна на леглото. Сорая направи една крачка към него. Добре ли си? Борн кимна, Пое си дълбоко въздух. Било е грешка, каза той. Мислиш ли, че за нея има значение? Ти може дори да не си я улучила. А може и да съм. Във всеки случай, дали това би ме освободило от отговорност? Ти се давиш в собствената си вина. Тя му се усмихна тъжно. Тогава предполагам, че въжи и за двамата. Те се гледаха през тясната каюта. Корабната сирена отново прозвуча, приглушена, печална. Поклащаха се леко, докато се носеха на юг през Черно море но в каютата бе толкова тихо, че Сорая имаше чувството, че чува как умът му чегърта да разгадая една дълбока и заплетена мистерия. Сорая, чуй ме, мисля, че смъртта на Сара е ключът към всичко, което стана. Към всичко, което се случва сега. Не може да го мислиш сериозно, но от изражението на лицето му разбра, че е точно така и съжали за думите си. Продължавай. Смятам, че Сара е от основно значение. Смятам, че смъртта е задействала всичко. Планът на Дуджа да взриви ядрена бомба в голям американски град. Това е прекалено. Не планът сам по себе си. Не се съмнявам, че той вече е бил обсъждан, каза Борн. Но смятам, че времето на изпълнението му е променено. Смятам, че смъртта на Сара е запалила фитила. Това би означавало, че Сара е свързана с първоначалната ти мисия да ликвидираш Хамид Ибн Ашев. И аз бих предположил това, кимна той. Не смятам, че тя се е озовала случайно на мястото на срещата. Но как е попаднала там, как е разбрала? Примерно от твой информатор. Той ни е предал на хората на Хамит Ибн Ашеф. А защо е била там, нямам представа. Но каква е връзката между Хамит Ибн Ашеф и Фади? Намръщи се Сорая. Мислех върху сведенията, които получи от твоята приятелка, криминоложката от отдела за разследване на пожари. Въглероден дисулфит катализаторът, използван от Фади в хотел Constitution. Точно така. Едно от приложенията на въглеродния дисулфит е флотацията метод за отделяне на смеси. Флотацията се развива в края на 20 век в промишлен мащаб, като се прилага главно при преработката на сребро. Очите на Сурая светнаха. Преработката на сребро е сред отраслите, в които работи Integrated Vertical Technologies. Фирмата е собственост на Хамид Ибн Ашеф. Мисля, че това е законно действащата компания, която е финансирала Дуджа през всичките тези години. Но Сара, що се отнася до Сара, не можем да направим нищо, преди да се доберем до Истанбул и да влезем в интернет. В момента мобилните ни телефони са безполезни. Сорая се изправи. В такъв случай ще отида да потърся нещо за ядене. Не знам за теб, но аз умирам от глад. Ще отидем заедно. Той понечи да се изправи, но тя го побутна обратно на леглото. Ти трябва да почиваш, Джейсън. Аз ще донеса храна. Тя му се усмихна, после се обърна и излезе. Борн легна за момент, опитвайки да си спомни повече за неуспешната мисия да ликвидира Хамид Ибн Ашеф. Той си представи младата жена Сара. Видя я как тича по площада с отворена уста. Какво викаше? На кого викаше? Усети я в ръцете си, опита се да чуе от слабващия й глас. Единственото, което чу, бяха думите на Фади, отекващи на Кея в Одеса. Отдавна чакам този момент. Отдавна искам да те погледна отново в лицето. Дълго време чаках, за да си отмъстя. Явно Фади бе движен от сериозни лични подбуди. Този човек го преследваше неотклонно, и успя да го вкара умело в опасната паяжина на конспирация с безпредседентни мащаби. Не друг, а Борн тръгна да спасява онзи, който се представяше за Линдрос. Пак той потвърди самоличността на измамника в студения дом, това също влизаше в плана. Фади го бе използвал, за да проникне в ЦРУ на най-високо ниво. Борн не можеше да лежи спокойно, надигна се, но скован от болка. Разкърши се, доколкото можа. После отиде в банята. Ламарине на душка Бина, протъркани хавлии, две големи продълговати парчета сапун, вероятно предимно луга. Протегна се и пусна душа, изчака водата да се постопли и влезе под струята. Избледняващият следобед бе станал сив, слънцето се бе скрило зад тъмни облаци, от които скоро можеше да се изсипе проливен дъжд. С преждевременната тъмнина влажен вятър бе излязал от югозапад, носейки със себе въображаеми следи от острите миризми на смрадлика и сушен риган от турския бряг. Матю Лърнър стоеше насред, Иркутск, край парапета на десния борт и пушеше цигара, когато видя Сорая Мур да излиза от една от двете каюти за високопоставени гости на горната палуба. Той я проследи да слиза по металната стълба към долната палуба и едва сдържа импулса си да тръгне след нея и да забие шише за лед, който носеше в тила й. Лично на него би му доставило удоволствие, но от професионална гледна точка си беше самоубийство. Все едно да започне да стреля в затворената среда на кораба. Целта му беше Борн. Убийството на Сорая Мур би усложнило една ситуация, която и без друго беше излязла от контрол. Трябваше да импровизира, което не беше най-добрият сценарий, но пък на мисия това бе почти неизбежно. Успя да се завърти и да застане с лице към надигащите се вълни в момента, в който тя стъпи на междинната площадка и погледна за миг в неговата посока. Той дръпна от острата турска цигара и изхвърли огарката през борда. Обърна се. Сорая Мур бе изчезнала. Цветовете тук бледнееха. Морето бе ловно сиво, самият кораб беше в черно и бяло. Като закрачи енергично по палубата, Лърнар се качи по стълбата към горната палуба и каютата за важни гости. Борн се сапонисваше, като внимаваше да не засегне раната си. Заедно с слоевете под мръсотия, сякаш отмиваше и болките, и напрежението в мускулите си. На драго сърце би останал още под топлата струя, но все пак бе на товарен кораб, а не на луксозен лайнер. Студената вода дойде твърде бързо, после, преди да успее да отмие сапуна от кожата си, душът съвсем спря. Почти в същия момент, мярна наясно петно от движение съгълчето на окото си. Обръщайки се, се наведе. Рефлексите му и хлъзгавата кожа го спасиха от шиша за лед в ръката на Лърнар, който не оцели врата му. Борн връхлетя върху задната стена на душ кабината, съборен от нападателя. Лърнър стовари грубия си юмрук в стомаха на Борн. Целта му беше да го извади от строя, за да може отново да атакува с шиша. Борн парира трети удар и като се подпря в душ кабината, заби лявата си пета в гърдите на Лърнър точно когато той пристъпваше вътре. Вместо да се опита да притисне Борн в кабината, Лърнър се отдръпна назад и се подхлъзна на плочките в банята. Борн изкочи светкавично от душ кабината сграбчи нов кълъп сапун и го постави в средата на хавлиената кърпа, стисна я за двата края и започна да навива, докато пристегна плътно сапуна. После премести хавлията в дясната си ръка и я е залюля напред-назад. С лявата си ръка блокира коварен удар на Лърнър, който тък му бе замахнал нагоре и напред. Съзрял пролуката, Борн нанесе удар в областта на корема с импровизираното си оръжие. Увитият в хавлия кълъп сапун се оказа неочаквано ефикасно оръжие, което хвана Лърнър неподготвен и той залитна назад в каютата. Това обаче забави само за момент Лърнър, който беше във върхова форма. Първоначално изненадан, сега той чакаше Борн да влезе в обсега му. Вместо това Борн удари ниско с оръжието си, което накара Лърнър да замахне към него с шише за лед. Борн настъпи с левия си крак дясната китка на Лърнър и я притисна към килима на каютата. Но Борн беше бос. Нещо повече, кракът му бе все още мокър. И до известна степен хлъзгав, така че Лърнар успя да издърпа китката си. Лърнар замахна нагоре с шиша, за малко не прониза крака на Борн. Той направи лъжливо движение надясно. Заби дясното си коляно отляво в ребрата на Борн. Болката разтърси Борн. Лицето му се разкриви в гримаса. Твърдите като желязо кокълчета на юмрука на Лърнар го пронизаха в другото рамо. Той се изви и в този момент Лърнар захвана, с пети глезена му, събаряйки го на земята. Той се нахвърли върху Борн който нанесе удар нагоре. Кръв пръскаше от двамата, когато Борн удари Лърнар по носа и го щупи. Докато Лърнар изтриваше кръвта от очите си, Борн го преобърна и впи пръсти между ребрата му, а той сумтя от изненада и болка, почувствал две от ребрата му да поддават. Лърнар изрева и нанесе порой от силни удари, така че дори и двете ръце на Борн да бяха свободни. Пак не би могъл да се защити този последен ход от слаби и без това намалелите му сили. Без да разбере как, Борн се озова с масивната ръка на Лърнар около гърлото си. Притиснат на пода, той видя върха на шиша за лед да се носи към дясното му око. Щеше да има само една възможност. Извика инстинктивно самоличността си на убиец. Без смисъл, без страх. Стовари ръцете си с разперени длани върху ушите на Лърнар. Двойният удар не само дезориентира Лърнар, но създаде нещо като въздушна камера. Така че когато Борн дръпна ръце, възникналото налягане проби тъпанчетата му. Шишет спря на половината път и потръпна във внезапно парализираната ръка на Лърнър. Борн го отклони, сграбчи другия за ризата му и го дръпна надолу, като същевременно вдигна глава. Черепът му се вряза в лицето на Лърнър, точно там, където основата на носа му се съединяваше с челото му. Лърнър се дръпна назад и подбели очи. Продължаваше да стиска шише за лед. На ръба да изпадне в несвяст, той задейства изключително развития си инстинкт за оцеляване. Дясната му ръка замахна надолу, шишът отраска кожата от външната част на ръката на Борн. Тогава Борн нанесе удар с две ръце в сънната артерия от дясната страна на врата на Лърнар. Лърнар на колене залитна назад. Събрал пръстите си в здрав клин, Борн заби върховете им в мекото място под челюста на Лърнар и почувства разкъсването на кожа, мускули, органи. Каютата се обагри в червено. Борно усети как му причернява. Изведнъж силите го напуснаха и се отдръпнаха като отлив. Той потрепери и се срина в безсъзнание. 23 глава Пръстите на Мута Ибн Азис се бяха вкопчили в изваяната ръка на Катя Вейнтроп. Двамата слизаха с подсиления стомане на Сансьор към ядреното бомбоубежище на Дуджа в Мираншах. Сега вече ще видя ли съпруга си? Попита Катя. Ще го видиш, но нито ти, нито той ще остане доволен от срещата ви. Това ти го обещавам. Вратата на асансьора се отвори. Катя потрепери, когато излязоха. Имам чувството, че съм попаднала в сърцето на Ада, каза тя, докато оглеждаше голите бетонни коридори. Оскъдното осветление не успяваше да обезобрази красотата и която мута, Ибн Азис, като всеки добър арабин, бе направил всичко възможно да прикрие максимално. Тя бе висока, стройна, с пищен бюст и руси коси, светло ока. Безупречната и кожала щеше, сякаш наскоро полирана. Малко съзвезди от лунички потрепваше в основата на носей, Но тези и достоинства не впечатляваха мута Ибн Азис, който я възприемаше с абсолютното безразличие на човек, отрасъл в пустинята. По време на монотонното 8-часово пътуване през прахоляците с Лендровара до Миран Шах умът му бе насочен към други проблеми. От първото му идване в Миран Шах бяха минали 3 години. Тогава дойде с брат си Абут Ибн Азис и гениалния, но опърничав доктор Костин Вейнтроп. Двамата братя бяха изпратени от Фади да придружат Вентроп от лабораторията му в Букурещ до Миран Шах, защото добрият доктор изглеждаше неспособен да се справи сам с пътуването. Тогава Вейнтроп беше крайно потиснат и в лошо настроение, тъй като наскоро го бяха изхвърлили от Integrated Vertical Technologies за престъпления, които твърдеше, че не е извършил и беше прав но това не бе най-важното. Отправените му обвинения бяха достатъчни, за да му попречат да си намери работа във всяка законна корпорация, университет или програма за финансиране, за която кандидатстваше. И тогава се появи Фади със своята съблазнителна оферта. Арабинът не си направи труда да прикрие намеренията си, не би имало смисъл. Докторът скоро щеше да разбере всичко. Вейнтроп, естествено, бе заслепен от парите. Но, както се оказа, освен гениален ум, той притежаваше и скруполи така че Фади бе принуден да му покаже дебелия край. А там се оказа Катя. Фади съвсем скоро разбра, че Вейнтроп е готов на всичко, само и само да запази живота на жена си. С мен съпругата ви е в безопасност, докторе, каза му Фади, когато мута, Ибн Азис и брат му се появиха в Миран Шах, влачейки Вейнтроп след себе си. В по-голяма безопасност, откъдето и да било на тази планета. И за да го докаже, показа на Вейнтроп видеозапис на Катя, направен преди броени дни. Катя плачеше и молеше съпруга си да дойде да я вземе. Вейнтроп не сдържа сълзите си. След това избърса очи и прие предложението на Фади. Но в погледа му остана да виси неясна сянка. След като доктор Сенарс отведе Вейнтроп, за да започне работата си в лабораториите на Миран Шах, Фади се обърна към братята Азис. Как мислите, ще направи ли това, което искаме от него? Двамата бяха единодушни ще направи всичко, което поискаме от него. Но това бе последният проблем, по който постигнаха съгласие по време на 4-дневното пребиваване в Каменния град, вкопан дълбоко под голата планинска пустош на границата между Западен Пакистан и Афганистан. И с тези планински проходи човек можеше спокойно да се пребие, както и ставаше на практика. И това въжеше и за най-добре обучените и тежко въоръжени войници. Миран Шах, безсмъртоносна земя, в която никой представител на пакистанското правителство и на армията не смееше да навлезе. Талибани, Ал-Каида, световен джихад, мюсюлмански фундаменталисти, от всякакъв вид Миран Шак гъмжеше от терористи, много от тях враждебно настроени един към друг. Една от най-успешните американски лъжи беше, че всички терористични групи са координирани, че са контролирани от един или двама, дори шепа мъже. Това беше нелепо, имаше толкова много стари връжди, между отделните религиозни общности. Толкова много различни цели, които си противоречаха. Въпреки това, митът остана. Фади, който бе получил образованието си на Запад и беше специалист по проблемите на масовата комуникация, използва лъжата на американците срещу самите тях, за да издигне репутацията на Дуджа, наред със своята собствена. Докато мута Ибн Азис водеше Катя по коридорите, за да я отведе на срещата с Фади и съпруга й, Мислите му бяха насочени изцяло към фундаменталния разрив, разделил него и брат му. Двамата се бяха разминали още преди три години и времето само бе задълбочило позициите им. Разривът си имаше име – Сара Ибн Ашев, единствената сестра на Фади и Карим Ал Джамил. Убийството й бе променило целия им живот, бе породило тайни, лъжи и враждебност, които не бяха съществували до тогава. Смъртта на Сара съсипа се две семейства. Както по очевидни, така и по прикрити начини. След тази нощ в Одеса, когато ръцете й отскочиха във въздуха и тя се строполи на кълдаръмения площад. С живота на Мута ибн Азис и брат му беше свършено. Външно те действаха, сякаш нищо не се е случило, но вътрешно мислите им никога повече не тръгнаха в една посока. Те бяха загубени един за друг. Мута ибн Азис свърна зад поредния ъгъл и видя брат си да се показва на прага на една стая и да го вика с ръка. Мута мразеше този жест. Все едно учител вика ученик, който предстои да бъде смъмрен. А, ето те! Каза Бут Ибн Азис, сякаш брат му бе свил на погрешен завой и сега закъсняваше. Мута Ибн Азис се изхитри да не обръща внимание на Абут Ибн Азис и мина покрай него, като по Катя през прага. Стаята бе голяма, макар и по необходимост с нисък таван. Тя бе мебелирана само с най-необходимото. Шест пластмасови стола, подсинкована маса, шкафове по лявата стена плюс мивка и един единствен електрически котлон. Фади стоеше, обърнат към тях. Ръцете му бяха върху раменете на доктор Вейнтроп, който седеше, очевидно не по своя воля, на един от столовете. Катя, извика докторът, като я видя. Лицето му светна, но искрата в очите му бързо угасна, когато се опита и не успя да отиде при нея. Фади оказа нужния натиск върху Вейнтроп и го задържа на място, после кимна на мута, ибназис, който пусна младата жена. Тя се втурна към съпруга си с неразбираем вик и коленичи пред него. Вейнтроп я погали по косата и лицето, пръстите му обходиха всяка нейна черта, сякаш имаше нужда да се увери, че тя не е мираж, че не е двойник. Беше видял какво стори доктор Андърски с лицето на Карим Алджамил, защо да не направи същото и с друга рускиня. Превръщайки я в Катя, готова да го излъже по тяхна заповед, откакто Фади го вербува, Вейнтроп разви подчертана склонност към параноя. Всичко се въртеше около заговора да бъде тотално подчинен. В това отношение параноичните му страхове не бяха далеч от истината. Сега, когато отново сте заедно, повече или по-малко, обърна се Фади към доктор Вейнтроп. Бих искал да спреш да протакаш. Имаме си график и твоето умишлено протакане не в наша полза. Не протакам, каза Вейнтроп. Микроциклите. Той спря и потрепери усетил как Фади усилва натиска върху раменете му. Фади кимна на Абут Ибн Азис, който излезе от стаята и се върна с доктор Сенарс, ядрения физик. Доктор Сенарс, започна Фади, моля ви, обяснете ми, защо ядреното устройство, което наредих да създадете, все още не е готово. Доктор Сенарс гледаше директно към Вейнтроп. Той бе обучен от известния пакистански ядрен учен Абдул Кадирхан. Моята работа е приключена, каза той. Урановият диоксид, който ми доставихте, е превърнат в метала, необходим за бойна глава. С други думи, ние имаме ядрения материал. Обвивката също е готова. Чакаме само доктор Вейнтроп. Неговата работа е от жизнено важно значение, както знаете. Без нея няма да получите съоръжението, което поискахте. Така че, Костин, тук стигаме до трудната част. Гласът на Фади Бетих, мек, неутрален. С твоя помощ, Моят план ще успее без твоята помощ. Планът ми е обречен. Уравнение колкото просто, толкова и елегантно, за да го кажем с научни понятия. Защо не ми помагаш? Процесът е по-труден, отколкото предполагах. Вейнтроп не можеше да откъсне очи от жена си. Доктор Сенарс, обърна се към новодошлия Фади. Работата на доктор Вейнтроп по миниатюризацията е приключила още преди дни. Какво разбира той от миниатюризация? Сопна се Вейнтроп. Не е вярно. Не ви искам мнението, доктор Вейнтроп, също тъй остро каза Фади. Когато Сенарс извади малък бележник с червено-черна кожа на корица, Вейнтроп несъзнателно изтена. Катя притеснена го хвана по-здраво. Доктор Сенарс подаде бележника. Това са личните бележки на доктор Вейнтроп. Нямате право, извика Вейнтроп. Всъщност имам. Фади взе бележника от доктор Сенарс. Ти ми принадлежиш, Вейнтроп. Всичко, което правиш... Всичко, което мислиш, пишеш или сънуваш, ми принадлежи. Костин, какво си направил? И стена Катя. Продадох душата си на дявола, каза тихо Вейнтроп. А Бут и си явно получи мълчалив знак от Фади, защото потупа доктор Сенар с порамото и го изведе от стаята. Шумът на затворената зад гърба му врата накара Вейнтроп да подскочи. Е, добре, каза Фадис с най-милия си глас. Изведнъж мута Ибн Азис грабчи Катя за яката и за кръста, дръпна я рязко от съпруга й. Същевременно Фадис сграбчи доктора за раменете и го прилепи за стола, от който се опитваше да стане. Няма да те питам отново, каза Фади със същия благ глас, като баща към любимото си дете, което е сгрешило. Мута Ибн Азис нанесе ужасен удар по тила на Катя. Не, изкрещя Вейнтроп, когато тя се просна по лице на пода никой не му обърна ни най-малко внимание. Мута Ибн Азис я издърпа да седне, приближи се и я удари толкова силно, че щупи съвършение и нос. Бликна кръв, която опръска и двамата. Не, изкрещя Вейнтроп. Като я сграбчи за русата коса отзад, Мута Ибн Азиз заби кокълчетата си в красивата и лява скула. Сълзи потекоха по подпухналото лице на Катя и тя се разрида. Спрете, извика Вейнтроп. За Бога спрете, умолявам ви. Мута Ибн Азиз дръпна окървавения си юмрук. Не ме карай да те моля отново, каза Фади в ухото на доктора. Не ме карай да загубя доверието си в теб, Костин. Не, добре. Самият Вейнтроп хлипаше. Сърцето му бе разбито на хиляди парченца, които никога нямаше да може да събере отново. Ще направя каквото искаш. Ще приключи миниатюризацията след два дни. Два дни Костин. Фади го сграбчи за косата и издърпа главата му назад, така че очите му гледаха директно в тези на мъчителя му. Нито секунда повече. Разбрали? Да. В противен случай, това, което ще се случи на Катя, дори доктор Андърски няма да може да оправи. Мута Ибн Азис намери брат си в операционната на доктор Андърски. Тук Карим Алджамил бе получил лицето на Мартин Линдрос. Тук бе получил нов ирис зеница и най-важното – ретина, за да може да докаже пред скенерите на ЦРУ, че е Линдрос. За облегчение на мута Ибн Азис в момента операционната беше празна. Вътре беше само Абут Ибн Азиз. Сега трябва да кажем истината на Фади. Гласът на мута Ибн Азис бе нисък, настоятелен. Абут Ибн Азис се вторачи в множеството блестящи инструменти. За нищо друго ли не мислиш? Попита той. Точно това ми каза и преди три години. Обстоятелствата се промениха радикално. Наш дълг е да му кажем. Абсолютно не съм съгласен, Както не бях и тогава, отвърна Абут и Бназис. Всъщност е наш дълг да крием истината от Фади и Карим Алджамил. Сега в твоя аргумент няма логика. Наистина ли? Основният въпрос сега е такъв, какъвто беше и в началото. Със смърта на Сара ибн Ашев те понесоха тежка загуба. Трябва ли да им причиняваме още по-страшно страдание? Сара Ибн Ашев беше цвете на Аллаха, съкровищница на семейната чест, красива и невинна, предопределена за щастлив живот. Жизнено важно е паметай да бъде опазена свята. Наш дълг е да предпазим Фади и Карим Ал Джамил от външни дразнители. Дразнители, извика мута Ибназис. Ти наричаш истината за тяхната сестра дразнител. Ти как би я нарекал? Абсолютна трагедия, не чувам позор. И ти ли ще бъдеш този, който ще съобщи ужасната истина на Фади? С каква цел? Какво би искал да постигнеш? Преди години отговорих на този въпрос, като казах, че искам просто да кажа истината, каза мута Ибназис. Сега планът им включва да си отмъстят на Джейсън Борн. Не виждам причина да ги спираме. Борн е заплаха за нас, включително за теб. Ти беше там онази нощ, както и аз. Тяхната мания да отмъстят за смъртта на сестра си е изкривила мисленето и на двамата. Ами ако са се наценили. С един човек, Засмя се Абут ибн Азис. Ти беше с Фади два пъти в Одеса. Кажи ми, братко, той успя ли да убие Борн? Абут ибн Азис реагира на ледения тон на брат си. Борн беше ранен много тежко. Фади го преследва в катакомбите под града. Сериозно се съмнявам, че е оцелял. Но всъщност това няма значение. Той е извън строя, не може да ни навреди. Такава е волята на Аллаха. Станалото, станало. Каквото ще става, ще става. А аз казвам, че докато има най-малка възможност Борн да е жив, нито един от тях няма да намери покой. Борн ще продължи да отвлича вниманието им. От друга страна, ако им кажем, мълчи! Такава е волята на Аллаха. Абут Ибн Азис никога не беше говорил на по-младия си брат с такава злъч. Между тях, мута Ибн Азис го знаеше, лежеше смъртта на Сара Ибнашев. Въпрос, за който и двамата мислеха, но никога не говореха. Мълчанието е лошо нещо знаеше мута Ибназис, отрова за тяхната братска връзка. Той бе силно убеден, че един ден това умишлено наложено мълчание ще унищожи него и по-големия му брат. Не за първи път той почувства вълна от отчаяние да минава през него. В тези моменти му се струваше, че е в клопка. Без значение по кой път поемаше, без значение какви действия предприемеше. Той и брат му бяха обречени на адския огън, запазен за грешниците. Няма друг Бог, освен Аллах. Дано Аллах ни опази от адския огън. Сякаш за да подчертая мрачните мисли на мута, а Буд повтори позицията, която бе заемал от нощта на нейната смърт. По въпроса за Сара, Ибн Ашев ще се придържаме към плана ни, каза той решително. Ти ще ми се подчиняваш безпрекословно, така както винаги си правил, така както си длъжен да правиш. Ние не сме отделни личности, ние сме брънки в семейната верига. Няма друг Бог, освен Аллах. Съдбата на един е съдба на всички ни. Мъжът, който седеше по турски в единия край на ниска дървена маса, отрупана с дребни предмети, заби единственото си око във Фади с явна неприязан. Зейналият черен кратер на другото, дясното, бе закрит от превръзка. Фади рит на обувките си в страни и прекоси бетонния пот. Всички подове стени и тавани в Миран, шах бяха бетонни и изглеждаха съвсем еднакви. Той седна с кръстосани крака от страни на мъжа. Извади шепа прясно изпечено кафе на зърна от стъклен буркан, Сложи ги хаванче и ги смях чукалото. Върху газовия котлон наблизо имаше медно джезве. Фади го напълни с вода и запали котлона. Около дъното на съда затрептя си им пламък. Отдавна не сме се виждали, подхвана Фади. Наистина ли очакваш да пия кафе с теб? Попита истинският Мартин Линдрос. Очаквам да се държиш като цивилизовано човешко същество. Линдрос се засмя горчиво и докосна превръзката на окото си. Май ще съм единственият. Вземи си форма каза Фади и побутна към него овална чиния, пълна с сушени плодове. Най-вкусни са натопени в козе масло. Водата завря и Фади сипа смляното кафе в джезвето. Взе една купичка, от която ухаяше на прясно смлени зърна кардамон. Сега цялото му внимание бе съсредоточено върху надигащото се кафе. Секунда преди то да прелее, свали джезвето от котлона и поръси горещата напитка с щипка кардамон. После я преля в малък чайник, в чието чучур, вместо цетка, бе пъхнато парче палмово влакно. Като остави джезвето на страни, Фади наля арабското кафе в две малки чашки без дръжки. Сервира най-напред на уважавания гост, в случая Линдрос, както повеляваше бедуинската традиция. Макар, че никой бедуин не бе седял по-турски в подобна палатка. Огромна, бетонна, вкопана дълбоко под земята. Как е, брати? Надявам се, че като гледа през моето око, ще придобие различна перспектива. Може би вече няма да се стреми толкова настървено към унищожението на Запада. Наистина ли искаш да говорим за унищожение, Мартин? Ами тогава би трябвало да обсъдим насилственото налагане на една култура, която прикрива опадъка на своето преситено население, забравило значението на думата жертва. Да поговорим за американската окупация в Близкия изток, за умишленото унищожаване на древни традиции. Тези традиции явно включват взривяването на религиозни статуи ако си припомним какво направиха талибаните в Афганистан, както и убиването с камъни на жени, извършили прелюбодеяние, докато техните любовници се измъкват безнаказано. Аз, който съм саудитец Бедуин, имам толкова общо с талибаните, колкото и ти. А що се отнася до прелюбодейките, ислямският закон трябва да се спазва. Ние не сме отделни личности, Мартин, а част от една семейна общност. Честа на нашите семейства живее в нашите дъщери. Ако нашите сестри са посрамени, тогава срамът се разпростира върху всички в семейството, докато жената не бъде премахната. Да убиваш собствената си плът и кръв, това е нечовешко. Защото вие не го практикувате. Фади кимна. Пи. Линдрос вдигна чашата до устните си и пресуши кафето на една глътка. Трябва да го сърбаш, Мартин. Фади напълни отново чашата на Линдрос, след което изпи своята на кафето с три малки сладостни сръбвания. С дясната ръка си взе форма, потопи я в ароматното масло и я мушна в устата си. Дъвчеше бавно, замислено. После изплю продълговатата гладка костилка. Опитай, няма да сбъркаш. Формите са не само вкусни, но и питателни. Знаеш ли, че Мохамед обичал да разнообразява постите си с форми? Така правим и ние, защото това ни доближава до неговите идеали. Линдрос го наблюдаваше спокойно и мълчаливо. Все едно беше набдение. Фади избърса дясната си ръка с малка кърпа. Знаеш ли, баща ми правеше кафе от сутрин до късно вечерта? Това е най-големият комплимент, който бих могъл да му направя. На него или на който и да е бедуин. Това означава, че е щедър мъж. Той напълни отново чашата си с кафе. Баща ми обаче вече не може да прави кафе. Всъщност вече не може да прави нищо, освен да гледа втренчено в Тренченов пространството. Майка ми му говори, но той не може да отвърне. Знаеш ли защо, Мартин? защото името му е Абу Сариф Хамид ибн Ашеф Аллахиб. При това единственото око на Линдрос потрепна леко. Да, така е, каза Фади. Хамид ибн Ашеф. Мъжът, когато Джейсън Борн по твоя заповед бе изпратен да убие. Значи за това ме залови. Така ли си мислиш? Това не беше моя мисия, глупако. По това време аз дори не познавах Джейсън Борн. Тогава шеф му беше Алекс Конклин, а Конклин е мъртъв. Линдрос започна да се смее без никакво предупреждение, Фади скочи през масата и го сграбчи за ризата. Разтърси го толкова силно, че зъбите на Линдрос изтракаха. Мислиш се за много умен, Мартин, но сега ще си платиш за това. Двамата сборн ще си платите. Фади сграбчи Линдрос за гърлото, сякаш имаше намерение да му извади гракляна. Очевидно се наслаждаваше на усилията на Линдрос да си поеме дъх. Борн е все още жив, както ми казаха, но е на ръба. Аз обаче знам, че той ще прекуси земята и небето, за да те открие. Особено ако смята, че аз също ще бъда тук. Какво? Какво смяташ да правиш? Линдрос едва успя да изрече думите. Ще му дам информацията, от която се нуждае, за да те намери тук, в Мираншах. И когато го направи, аз ще те изкормя пред очите му. След това ще се заема с него. Фади застана лице в лице срещу Линдрос, взирайки се в лявото му око, сякаш за да открие всички неща, които другият криеше от него. Накрая Борн ще иска да умре, Мартин. Не се съмнявай в това. Но за него смъртта няма да дойде бързо. Преди да издъхне, ще се уверя, че ще види ядреното унищожение на американската столица. Трета част. 24 глава. Спускат ковчега в гроба. Неясни отражения танцуват по дръжките, по табелката, поставена на капака, се гонят светли от блясъци. Свещеникът прави категоричен жест и ковчегът увисва неподвижно във въздуха. Елегантен изпрекнат в своя костюм. Духовникът се накланя над дупката толкова, че Борно очаква да го види как полита. Но той не пада. Вместо това с поразителен изблик на свръхчовешка сила издърпва рязко капака на ковчега. Какво правите? Пита Борн. Свещеникът се обръща към него, замахва и пуска тежкия махагонов капак в гроба, и Борн вижда, че това съвсем не е свещеникът. Това е Фади. Хайде! казва Фади на арабски и като пали цигара, подава на Борн кибритената котия. Погледни. Борн пристъпва напред и поглежда в отворения ковчег. И се намира да седи на задната седалка на кола. Поглежда през прозореца, вижда познат пейзаж, който въпреки това не може да разпознае. Побутва шофьора по рамото. Къде отиваме? Шофьорът се обръща. Оказва се Линдрос. Но нещо странно е станало с лицето му. Виждат се сенки, може би белези. Това е същият Линдрос. Когато той заведе обратно в централата на ЦРУ, къде си мислиш, че отиваме? Казва измамникът, който се представя за Линдрос и увеличава скоростта. Наведен напред, Борн различава фигура, която стои отстрани на пътя. Колата лети към нея. Млада жена, стопаджийка, вдигнала палеца си, Сара. Почти са се изравнили с нея, когато тя прави стъпка напред и застава на пътя на колата. Борн се опитва да извика, за да я предупреди. Но не може. Усеща как колата блъсва жената и вижда как тялото й лети във въздуха. Хвърчи кръв. Обхванат от гняв, той протяга ръка към шофьора. И вече е в автобус. Пътниците с бледи лица не му обръщат никакво внимание. Борн се движи напред по пътеката между седалките. Шофьорът носи спретнат западняшки костюм. Това е доктор Съндерланд, вашингтонският специалист по памета. Къде отиваме? Пита го Борн. Вече ти казах, казва доктор Съндърланд. През огромното предно стъкло Борн вижда плажа на Одеса. Той вижда Фади, който пуши цигара и се усмихва. Очаква го. Всичко бе уредено, казва доктор Съндърланд от самото начало. Автобусът забавя. Има пистолет в ръката на Фади. Доктор Съндърланд му отваря вратата. Той се качва, насочва пистолета към Борн, натиска спусъка. Борн се събуди от ехтящия звук на изстрел. Някой стоеше над него. Мъж със синкава на бола брада, хлътнали очи, и ниско чело на примат. Слаба светлина се спускаше през прозореца и осветяваше продълговатото. Мрачно лице на мъжа. Зад него небето бе нашарено с синьо и бяло. А генерал-лейтенант Микола Петрович Тус най-после се събудихте. Неговият ужасен руски бе още по-неясен заради голямото количество алкохол. Аз съм доктор Коровин. В първия момент Борн не можа да осъзнае къде е. Леглото, което се поклащаше плавно под него, накара сърцето му да подскочи. Имаше чувството, че е бил на такова място и преди, да не би пак да е загубил памета си. След това всичко си дойде на мястото. Огледа малката амбулатория и осъзна, че е на борда на Иркутск и че се представя за генерал лейтенант Микола Петрович Тус. Трябва ми асистентката ми, отрони с глу глас. Разбира се, доктор Коровин отстъпи назад. Тя е тук. На мястото му се плъзна Сорая Мур. Господин генерал, каза тя дрезгаво, изглежда се чувствате се по-добре. Загрижеността ли чеше ясно в очите й. Трябва да поговорим, прошепна той. Моля ви, оставете ни. Обърна се тя към лекаря. Разбира се, каза доктор Коровин. Междувременно аз ще уведомя капитана, че генерал лейтенантът е дошъл на себе си. Щом вратата се затвори зад него, Сорая седна на ръба на леглото. Тялото на Лърнар бе е изхвърлено в морето. Когато го идентифицирах като чужд шпионин, Капитанът помогна с радост. Всъщност за него беше облегчение. Не му трябва лоша реклама на товарната компания още по-малко, така че Лърнър отиде зад борда. Къде сме, каза Борн. На около 40 минути от Истанбул. Сорая го хвана нежно за ръката, докато той се опита да седне. И двамата не сме забелязали, че Лърнър е на борда. Мисля, че съм пропуснал и още нещо, което е дори по-важно, каза Борн. Подай ми панталоните. Те висяха спретнато на облегалката на един стол. Сорая му ги подаде. Трябва да те нахраним. Докторът те наля с течности, докато те лекуваше. Каза ми, че би трябвало да се почувстваш значително по-добре след около 2 часа. Дай ми само минута. Усещаше тъпата болка от раната с нож и там, където го беше ритнал Лърнър. Дясната му ръка, където шишет за лед го бе пробол, беше превързана, но не го болеше. Затвори очи но това само го върна обратно в съня за Фади, измамника Сара и доктор Съндърланд. Джейсън, какво става? Той отвори очи. Сорая, доктор Съндърланд, не е единственият, който е ровичкал из главата ми. Какво имаш предвид? Като опипа джобовете си, той откри кибрите на котия. Фади пали цигара, подава на Борн кибрите. Този образ бе в съня на Борн, но той се беше случил в действителност. Борн под влиянието на имплантираните от Съндърланд спомени, бе извел Фади от килията. Навън Фади бе запалил цигара с клечка от кибрита. Нямаше нищо за горене в тази дупка, така че ми позволиха да я задържа, бе казал той. След това бе подал на Борн кутията. Защо го беше направил? Това беше такъв обикновен жест, който трудно можеше да бъде забелязан или запомнен, особено след случилото се после. Фади бе разчитал на това. Кибрите на котия? Попита Сурая. Кибритената котия, която Фади ми даде пред централата на Церел, Борния отвори. Тя беше смачкана, нагъната, ъгълчетата й бяха подвити, надписът не се четеше, унищожен от водите на Черно море. На практика единственото, което бе останало непокътнато, бяха долните пластове, от които се късаха клечките. С нокът я на палеца си Борни изчигърта металните скопки, които придържаха клечките. Отдолу се разкри миниатюрна метална втулка. Боже мой, подслушвал те! Това е проследяващо устройство. Установи той след кратък оглед. Подадай го. Искам да го хвърлиш през борда. Веднага. Сорая го взе, излезе от каютата и се върна малко по-късно. Сега, другото, той я погледна. Ясно е, че Тим Хитнер е предоставил на Фади цялата вътрешна информация. Тим не е бил картицата, каза Сорая твърдо. Знам, че ти беше приятел. Не е бил той Джейсън. Човекът заел мястото на Линдрос, си направи труда да ми покаже документирано доказателство, че Тим е бил къртицата. Борн пое дълбоко въздух и пренебрегнал болката, която това му причини, се изправи на крака на пода. Това наистина може да означава, че е по-малко вероятно Тим да е бил къртицата. Сурая кимна. Което означава, че в Цере у продължава да действа техен човек. Те седяха в кафене кактус. Малко под изтиклал къдеши, т.е. булевард, независимост – в изискания модерен квартал Бейогло на Истанбул. Масата бе отрупана с чинийки, смезета и крехки чашки, гъсто и силно турско кафе. Вътре в заведението се говореше на различни езици. Точно това им трябваше. След обилната храна и третата чашка кафе Борн започваше да се чувства почти човек. Ясно е, че не можем да се доверим на никого в ЦРУ, каза той най-накрая. Ако се добереш до компютър, ще можеш ли да пробиеш защитата на Сентинел? Сорая поклати глава. Дори тим не би могъл. Тогава ще трябва да се върнеш във Вашингтон, Кимна Борн. Трябва да разберем кой е картицата. Докато продължава да действа там, нищо в ЦРУ не е сигурно, включително разследването за плана на Дуджа. Ще трябва да държиш потоко измамника. След като и двамата работят за Фади, той ще те заведе до картицата. Ще отида при Стария. Точно това не бива да правиш. Нямаме сигурно доказателство. Ще бъде твоята дума срещу тази на измамника. Твоята репутация вече бе опетнена от връзката ти с мен. А стария обича Линдрос. Вярва му безрезервно. Точно това прави плана на Фади толкова брилянтен. Той поклати глава. Не, няма да стигнеш до никъде, ако обвиниш Линдрос. Най-доброто решение е да държиш очите и ушите си отворени, а устата затворена. Не искам измамникът да разбере, че си последите му. Той вече е склонен да те подозира. Той те изпрати да ме държиш по токо в края на краищата. Мрачна усмивка се появи по нараненото му лице. Ще му дадем това, което иска. Ще му кажеш, че си присъствала на боя между мен и Лърнар на ферибота, Бота, по време на който сме се убили взаимно. За това ме накара да хвърля проследяващото устройство през борда. Борн кимна. Фади ще потвърди, че той е на дъното на Черно море. Сорая се засмя. Това вече е нещо. Надолу по улицата след кафене Кактус имаше интернет кафе. Сорая плати, докато Борн седна пред един компютър в дъното. Той вече издирваше доктор Алан Съндърланд, когато Сорая си придърпа стол. Изглежда, доктор Съндърланд бе носител на множество награди и автор на редица книги. Една от страниците, която Борн отвори, съдържаше снимка на изтъкнатия специалист по памета. Това не е човекът, който ме лекува, каза Борн, гледайки снимката. Фади е използвал заместник. Лекар, който той е купил или заставил на сила. Какво ти направи той? Не съм сигурен, каза Борн. Той бърника и синапсите на мозъка ми, вкара невротрансмитери. Те потиснаха определени спомени, но и създадоха фалшиви. Спомени, които целят да ме накарат да приема измамника на мястото на Линдрос. Спомени, които целят да ме отведат към смъртта ми. Това е ужасно, Джейсън. Сякаш някой е ровил из главата ти. Сорая постави ръка на рамото му. Как се бориш с това? Всъщност не мога. Поне докато не намеря човека, който ми стори това. Умът му незабавно се върна към разговора с фалшивия Съндърланд. Снимката на бюрото на красивата блондинка, която Съндърланд бе нарекал Катя. Дали това бе част от прикритието? Борно отвори ума си, чу отново тона в гласа на Съндърланд. Не, той бе искрен за жената. Тя поне бе истинска за мъжа, който се бе представил като Алан Съндърланд. А освен това акцентът на доктора. Борн си спомни, че го беше определил като румънски. Така че ето фактите. Румънец, специалист по възстановяване на памета, чиято съпруга се нарича Катя. Катя изглеждаше толкова спокойна пред фотоапарата, че нищо чудно да е модел или бивш модел. Всички тези частици и парченца не означаваха твърде много, помисли си той, но бе малко по-добре от съвсем нищо. Сега нека се върнем към началото. Пръстите му летяха по клавиатурата. Малко по-късно изкара информация за Бусариф Хамид Ибн Ашеф Алуахиб, основателят на Integrated Vertical Technologies. Той се е оженил преди 33 години за Мойра Къргил, най-малката дъщеря на Саймън и Джаки Къргил от рода Къргил и Денисън, известни меценати. Семейство Къргил са важна част от лондонското общество. Те твърдят, че могат да проследят потеклото си до времето на Хенри Осми. Пръстите му продължиха танца си, мониторът бълваше още информация. Мойра е родила три деца на Хамид Ибн Ашеф, а богази на Дир Ал Ибн Хамид бил Ашеф Ал по-малкия му брат Каримал Джамил Ибн Хамид Ибн Ашеф Алуахип, който между другото е поел ръководството на компанията същата година, когато аз и ти бяхме за пръв път в Одеса. Две седмици след като простреля Хамид Ибн Ашеф, каза Сорая и за трамото му, а третото дете. Стигам и до това. Борн плъзна надолу страницата на екрана. Ето, най-малката е дъщеря. Той спря, сърцето му биеше в гърлото. Той изрече името и със свито гърло. Сара Ибнашев починала. Нашата Сара, поедах Сара в ухото му. Така изглежда. Изведнъж всичко си дойде на мястото. Боже мой, Фади е един от синовете на Хамит Ибн Ашев. Сорая изглеждаше зашеметена. Най-големият, предполагам, след като Карим, е поел ръководството на Интегрейтит. Борн си спомни с блъсъка си с Фади в прибоя на Черно море. Дълго време чаках този момент, бе казал Фади. Дълго време, за да те погледна отново в лицето. Дълго време, за да си отмъстя. Когато Борн го бе попитал какво има предвид, Фади бе изръмжал, не може да си го забравил. Не и това. Той би могъл да говори само за едно нещо. Аз убих сестра им, каза Борн, облягайки се назад. Затова са ме въвлекли в разрушителния си план. Все още обаче сме далеч от това да разкрием самоличността на човека, представящ се за Мартин Линдрос, каза Сорая. Не се знае дали са запазили Мартин жив. Борн отново насочи вниманието си към компютъра. Но можем да намерим нещо за другия измамник. Борн бе отворил веб-страницата на Integrated Vertical Technologies. На нея бяха изброени служителите на холдинга, включително тези от отдела за проучване и развитие, пръснати в повече от 12 страни. Ако търсиш човека, представил се за доктор Съндерланд. Това е все едно да търсиш игла в купа сено. Не е задължително, каза Борн. Не забравяй, този човек бе специалист. По възстановяване на паметта. Точно така. Тогава Борн си спомни друга част от разговора си с Съндърланд. И по миниатюризация. Имаше десетима лекари, които работеха в подобни области. Борн ги разгледа в мрежата един по един. Нито един от тях не беше човекът, извършил процедурата върху него. Сега какво? Попита Сурая. Той затвори страницата, прехвърли се на архива с новините за компанията. 15 минути ровене в статии за обявени сливания, разделяния, Тримесечни доклади за печалби и загуби, наемания и уволнения на служители най-после го доведоха до материал за доктор Костин Вейнтроп, специалист по биофармацевтични нанотехнологии, сканираща микроскопия и молекулярна медицина. Изглежда, че доктор Вейнтроп е бил безцеремонно изхвърлен от Integrated Vertical Technologies за предполагаема кражба на интелектуална собственост. Това не би ли трябвало да го зачеркне от списъка? Точно обратното. Помисли си. Официалното уволнение е попречило на Вейнтроп да си намери работа в законна лаборатория, да заеме преподавателско място в университет. Паднал е от върха и е потънал в забвение. Точно такава ситуация братът на Фади би могъл да изфабрикува. След това е можел да избира или работа за Фади, или нищо. Борн Кимна. Това е хипотеза, която си струва да бъде проверена. Той написа името на доктор Костин Вейнтроп и намери биографията му в мрежата. Всичко звучеше много интересно, но не беше убедително. Имаше обаче линк към снимки. Докторът позираше на някаква церемония по награждаване. До него бе съпругата му. Високата красива блондинка, чиято снимка Борн бе видял в кабинета на Съндърланд. Оказа се бивш модел на списание «Пърфект Тен». Името и бе Катя Степанова вдова. Марлин Дорф, командирът на ЦРУ, който отговаряше за Скорпиан 5 и Скорпиан 6, беше с капитански чин и това се оказа полезно, когато точно преди зазоряване той и екипът му бяха срещнали отряд морски пехотинци край град Елгейда, в района Шаблах, Южен Йемен. Дорф бе подходящият човек за тази работа. Той познаваше Шаблах като дланта си. Кървавата история на района бе татуирана върху плата му както от многобройни победи, така и от поражения. Въпреки уверенията на йеменското правителство, Шаблах все още гъмжеше от ужасно много ислямски терористични групи. По време на Студената война, Съветският съюз Източна Германия и Куба бяха разработили мрежа от тренировачни лагери, скрити в този негостоприемен планински район. По това време Елгейда, където имаше множество кубински инструктори по тероризма, стана печално известна с обучението и въоръжаването на Народния фронт за освобождение на Оман. В един близък град източно-германците тренираха ключови членове на Саудитската комунистическа партия и фронта за освобождение на Бахрейн в дейности по дестабилизиране, включително манипулиране на медиите за разпространяване на идеологиите на групите до всяко кътче народните им страни с цел подкопаване на духовния живот на сънародниците им. Макар че СССР и сателитите им напуснаха Южен Йемен през 1987 година, терористичните клетки останаха, откривайки нова сила в ръководството на отровната ал -Къйда. Има ли вече нещо? Дорф се обърна към капитан Лаури, командира на морските пехотинци, които щяха да придружават Скорпион 5 и Скорпиен 6 до ядреното съоръжение на Дуджа. Лаури бе висок, рус, едър като мечка и два пъти по-опасен на вид, Дорф, който бе виждал хора като него да извършват геройства и да умират в битка, вдигна сателитния си телефон Торая. Чакаме потвърждение. Бяха се срещнали на опърлено от слънцето плато източно от Елгейда. Градът трептеше на сутрешната мараня, преброждан от неуморния вятър, заобиколен от планини и пустиня. Високи облаци, разпокъсвани от ветровете, се носеха по безбрежното синьо небе. Измазаните сгради на по 10-12 етажа напомняха кутии с правъгълни прозорци. Времето изглеждаше спряло, сякаш историята никога не бе продължила напред. Двата военни отряда на платото мълчаха, бяха на штрек, напрегнати, готови за задачата, която знаеха, че предстои съвсем скоро. Те разбираха какъв е залогът. Всеки от тях бе готов да даде живота си, за да гарантира безопасността на страната си. Докато чакаха, Дорф извади GPS-а си и показа на колегата си от морските пехотинци предполагаемата мишена, разположена на по-малко от 100 км на югозапад от сегашната им позиция. Телефонът Торая извъня. Дорф го постави на ухото си и слуша, докато мъжът, когато той смяташе за Мартин Линдрос, потвърди координатите, отбелязани предварително на GPS на Дорф. Да, сър, каза той спокойно в телефонната слушалка. Очаквано време на пристигане 20 минути. Можете да разчитате на нас, сър. Като прекъсна връзката, той кимна на Лаури. Двамата едновременно дадоха заповеди на хората си, които мълчаливо се качиха на четирите хеликоптера Чинок. Секунда по-късно перките се задвижиха ускорявайки оборотите. Бойните хеликоптери се издигнаха два по два, съпътствани от големи облаци прах и пясък, които се завъртяха нагоре под формата на фин който от части ги скри, докато не се издигнаха по-високо. След това се наклониха леко напред и поеха курс на юго -исток. Във военната зала на 50 метра, под приземния етаж на Белия, дом кипеше трескава активност. Плоските плазмени екрани показваха сателитни снимки на Южен Йемен от общ план до конкретни топографски обекти и местности от района на Елгейда. Други представяха триизмерни картини на района около целта и придвижването на четирите хеликоптера Чинук. Присъстващите бяха горе-долу същите, които се бяха събрали и за да въртят на Шиштария. Президентът, шефът на военното разузнаване Лутър Лавъл, придружаван от двама свои генерали. Министърът на отбраната Холидей съветникът по националната сигурност и Гондарсън от Международната агенция за атомна енергия. Липсваше само Джон Мюлер. Десет минути до контакта, каза Стария. Имаше слушалка на главата си и беше свързан с кодирания комуникационен канал на командир Дорф. Припомнете ми отново, какви оръжия носи ударният отряд. Провлачи министър Холидей от мястото си вляво на президента. Тези хеликоптери Чинук са специално проектирани за нас от Макдоналд Дъглас. Отвърна монотонно стария всъщност приличат повече на бойните хеликоптери Апачи на същата компания, отколкото на стандартния чинук, както Апачи. Те са оборудвани с система за локализация и прехващане на цели и лазерно насочване. Нашите хеликоптери Чинук могат да удържат на попадение на 23 мм снаряди. Що се отнася до нападателните оръжия, те носят пълен комплект противотанкови ракети Hellfire. Три автоматични уръдия М230 с 30 мм снаряди и 12 ракети Хидра-70, които се изстрелват от установка М261. Ракетите са снабдени с неотделяеми бойни части, с контактни взриватели или с многофункционални дистанционни взриватели. Голям американски авиоконцерн, който вече е част от Боинг, Белпрев. Президентът се засмя някак твърде високо. Такива подробности би трябвало да задоволят дори теб, Бът. Простете, господин директор настоя Холидей. Но аз съм притеснен. Не споменахте нищо за сериозния пробив в сигурността във вашата централа. Какъв пробив? Президентът изглеждаше озадачен, след това лицето му се наля с кръв. За какво говори Бът? Бяхме засегнати от компютърен вирус, отвърна директорът спокойно. Как по дяволите е разбрал за вируса? Нашите компютърни специалисти ни увериха, че целостта на централния сървър не е нарушена. Нашата защитна система Сентинел се погрижи за това в момента прочистват системата. На ваше място, господин директор, не се отказваше министърът. За нищо на света не бих подценявал какъвто и да е електронен пробив в сигурността на агенцията. Не и когато тези проклети терористи ни дишат във врата, като всеки лоялен васал лавал поде разпита. Господин директор, твърдите, че вашите хора прочистват вируса, но е факт, че вашата агенция е била подложена на електронна атака. Не се случва за първи път, призна директорът. Повярвайте ми, няма да е и за последен. Въпреки това, продължи Лавал. Една атака отвън. Не беше отвън. Директорът отправи мрачен поглед към шефа на военното разузнаване. След тревогата, която вдигна моят заместник Мартин Линдрус, открихме електронна следа, която ни доведе до картицата, покойният Тим Хитнер. Последното, което е успял да свърши преди смъртта си, е било да вкара вирус в системата под предлог, че дешифрира код на Дуджа. Именно той се оказа двоичният код нарушител. Погледът на стария се премести към президента. Сега моля да се върнем към належащия въпрос. Колко неуспешни атаки трябва да изтърпя от тези двамата, преди президентът да сложи край. Почуди се той с горчивина. Атмосферата във военната зала бе напрегната, образите проблясваха на множеството екрани. Всички бяха с пресъхнала уста, очите им бяха приковани в плазмения екран, който показваше придвижването на четирите хеликоптера Чинук над планинския терен. Графиките бяха като на видеоигра, но започнеше ли мисията, всички прилики с игра щяха да изчезнат. Те преминаха над най-западното пресъхнало речно корито, съобщи директорът. Сега всичко, което ги дели от съоръжението на Дуджа, е малка планинска варига. Ще се насочат на югозапад. Хеликоптерите ще се движат по двойки. Имаме радиационна мъгла, съобщи Мартин Дорф на директора. Това беше странен феномен, който понякога се появяваше на зазоряване или през нощта в резултат от охлаждането на земната повърхност, когато слой от относително влажен въздух е блокиран точно над земята от по-сух въздух над него. Имате ли визуален контакт с целта? Гласът на директора, изтанен и метален, прозвуча в ухото му. Не е, сър. Приближаваме се, за да погледнем по-отблизо, но два от хеликоптерите стоят на позиции, охранявайки периметъра. Той се обърна към Лаури, който кимна. Норис, продължи Дорф към пилота на левия хеликоптер. Спусни се по ниско Придружаващият ги чинук се гмурна надолу и перките му се врязаха в радиационната мъгла, разпръсквайки я. Там изкрещя Лаури. Дорф видя група от шестима въоръжени мъже. Стреснати те гледаха нагоре. Очите му проследиха пътеката, по която вървяха те, видя струпване на ниски, подобни на бункери сгради. Те приличаха на обичайните постройки в терористичен тренировачен лагер. Именно така Дуджа би замаскирала базата си. Спуснал се ниско над земята, чинукът откри огън със своите автоматични уредия М-230. Последва градушка от 23 мм снаряди. Мъжете паднаха на земята, откриха ответна стрелба, разпръснаха се, пак направиха опит да стрелят, но бяха покосени. «Да вървим», каза Дорф в микрофона си. Комплексът е на половин километър от тук. Хеликоптерът Чинук пикира. Дорф чу как другите две машини излизат от периметъра, който охраняваха, и се насочват след тях. Изкарайте ракетите Хелфайер, нареди Дорф. Искам по една ракета от всеки хеликоптер изстреляна по мой сигнал. Ако стреляме под различен ъгъл и най-силно укрепените стени ще се сринат. Другите три хеликоптера се приближаваха към целта. По мой знак, излая Дорф. Сега, Четири ракети Hellfire бяха изстреляни от долната част на хеликоптерите. Те се врязаха в комплекса от сгради, взривявайки се секунди една след друга. Изригна огнено кълбо. Ударната вълна разтърси хеликоптера. Големи облаци от катрана на черен дим се издигнаха от мишената. След това настана ад. Докато чакаше на опашка на международното летище Ататюрк, за да се качи на полета си за Вашингтон, Сорая извади мобилния си телефон. Откакто се раздели сборн, Ситуацията в централата не излизаше от ума. Борн беше прав. Фалшивият Линдрос се беше поставил в перфектна позиция. Но защо си е направил толкова труд, за да проникне в ЦРУ? Заради разузнавателните данни. Едва ли? Фади бе достатъчно умен, за да знае, че няма начин неговият човек да пробие железните мерки за сигурност на ЦРУ и да изнесе информация. Значи явно проникването има за цел да попречи на усилията на Тифон да спре Дуджа. За Сорая това означаваше план за атака. Активна дезинформация. Защото ако служителите на ЦРУ се втурнаха в безсмислено преследване, Фади и неговите хора можеха да се промъкнат незабелязани в САЩ. Това бе класическо подвеждане, най-старият трик. И често най-ефективният. Борня предупреди да не се свързва с директора, така че и оставаше следващата възможност – да се обади на Анхелт. Знаеше, че може да каже всичко на Ан, която щеше да намери начин да информира стария, без никой друг да разбере. Това на практика щеше да изолира картицата, който и да беше той. Сорая се придвижи напред на опашката. Пътниците вече се качваха. Тя премисли идеята си още веднъж, след това набра личния номер на Ан. Телефонът звънеше ли звънеше и тя се улови, че се моли Ан да отговори. Не смееше да остави съобщение на гласовата поща, нито дори да предаде на Ан да я потърси. На седмото позваняване Ан вдигна. Ан, слава Богу, Опашката се движеше бързо напред. Сорай е. Слушай, има много малко време. Връщам се във Вашингтон. Не казвай нищо, докато не свърша. Открих, че този Мартин Линдрос, който Борн доведе от Етиопия, е измамник. Измамник ли? Чуме. Но това е невъзможно. Знам, че звучи безумно. Сорая не знам какво е станало с теб, но повярвай ми, Линдрос си е съвсем истински. Дори мина през сканирането на ретината. Моля те, остави ме да довърша. Този човек, който и да е той, работи за Фади. Той е изпратен, за да ни отклони от следата на Дуджа. Ан, трябва да кажеш на стария. Сега съм сигурна, че сте полудели. Ако кажа на стария, че Мартин Линдрос е подставено лице, той ще накара да ме прибърат в лудницата. Сорая беше почти на изхода. Нямаше време. Ан, трябва да ми повярваш. Трябва да намериш начин да го убедиш. Трябва ми доказателство. Нещо съществено, каквото и да е, но аз не. Анграбна химикал. Дай ми данните на полета си. Ще те посрещна на летището. Ще измислим нещо заедно, преди да отидем в централата. Сорая и продиктува номера на полета си и времето за пристигане. Кимна към служителя на изхода, като му подаде бордната си карта. Ракетите Сайдуиндър изникнаха сякаш от нищото. От дясно изкрещя Дорф. Но алармите пищяха във вътрешността на хеликоптера. Той видя, как в най летящия чинук се забива ракета. Машината избухна в огнена топка и се стопи сред гъстия дим, издигащ се над разрушените сгради. Вторият хеликоптер бе улучен в опашката, докато се опитваше да избегне атаката. Цялата задна част се откъсна, кабината се килна настрани и се завъртя по спирала към бушуващия ад долу. Дорф не можеше да мисли за третия хеликоптер. Трябваше да се концентрира върху собствения си. Залитна към пилота, щом хеликоптерът се наклони рязко. Засечена е приближаваща ракета. Командире, докладва пилотът. В дясно от опашката ни. Последва бясна поредица от лупинги и гмуркания, от които човек спокойно можеше да си изпразни стомаха. Продължавай така, извика Дорф и погледна картечаря. Искам да нагласиш многофункционален взривател за експлозия след 5 секунди. Онзи се облещи. Ще се взриви извънредно близко, командире. Може да пострадаме. На това се надявам, отвърна Дорф. Той гледаше през прозореца, докато другият се залови за работа. На по-малко от 100 метра от тях още една ракета Сайдуиндър улучи целта си и взриви третия чинук, който полетя към земята като камък. Останаха само те. Командире, ракетата се приближава към нас, предупреди пилотът. Няма да издържа така още дълго. Да се надяваме, че няма да ти се наложи, помисли си Дорф и потупа пилота по рамото. По мой знак зави и наляво и се спусни, възможно най-отвесно, разбрали. Пилотът кимна. Разбрано, командире. Дръж здраво машината предупреди го Дорф, заслушен в пронизителния писък на ракетата, която раздираше въздуха в опит да стигне до тях. Времето им изтичаше. Картечарят кимна към Дорф. Всичко е готово, капитане. Действай! Чу съскане и ракетата Хидра-70 бе изстреляна. Дорф преброи до две и стисна пилота за рамото. Сега, извика той, хеликоптерът зави рязко наляво и се гмурна надолу. Земята приближаваше бързо. След миг ракетата Хидра се взриви. Експлозията изхвърли машината напред и надясно. Дорф почувства горещината дори през бронирания чинок. Това беше примамката мамката Исай Дуиндър, която бе ракета Земя въздух, управлявана чрез механизъм с топлинно насочване, се спусна към центъра на експлозията и се взриви. Хеликоптерът потрепери, едва се задържа, докато пилотът се опитваше да го измъкне от устремното движение надолу, после се залюля като махало и се изправи. Отлично се справи, стисна дур в пилота по рамото. Всички добре ли са? Момчетата кимнаха, вдигнали палци. Добре. Сега тръгваме след вражеския самолет, който свали нашите. След като Сорая потегли за летището, Борн започна да круи планове, как да намери и разпита Несим Хатун, човекът, за когото работеше Евгений Фьодорович. Според Евгений Хатун работеше в квартал Султан Ахмет, не много близо до мястото, където беше Борн едва се крепеше на краката си от изтощение. Не искаше дори да си го помисля, но прободната рана, нанесена му от Фади, буквално измукваше силите му. Схватката с Матю Лърнър му нанесе допълнителни поражения. Съзнаваше, че би било глупаво, чисто самоубийство, да издирва Несим Хатун в сегашното си състояние. Затова реши най-напред да се възползва от услугите на някой местен лечител. Предпочиташе мароканските традиционни билкари, и при положение, че разнообразните климатични зони на Турция позволяваха да бъдат отглеждани над 11 000 вида растения, се надяваше сред многото магазини в Истанбул да намери и аптека, където продават нужните му лечебни билки. След 45 минути обикаляне и разпитване на случайни минувачи и търговци попадна на точно такова място. Намираше се насред оживен пазар, магазинче с тесни, прашни прозорци и специфичен въздух. Вътре билкарят седеше на ниско столче и стриваше билки на прах с хаванче и чукало. Вдигна поглед да посрещне новодошлия и Борн видя воднисти. Късогледи очи. Въздухът бе тежък, задушлив и изпълнен с непознатите остри миризми на сушени билки, треви, стъбла, гъби и листа, спори, цветчета и подобни. По стените от пода до тавана имаше дървени чекмеджета и прегради, където лечителят държеше богатите си запаси от всякакви билки. Ако през прашните прозорци успяваше да проникне някаква светлина, тя бързо биваше всмуквана от уханния прах, трупан с чуканите през годините растения. Заповядайте! Посрещна го бил карят на турски с марокански акцент. Мога ли да направя нещо за вас? Вместо отговор Борн се съблече до кръста и направо му показа превързаните си рани, синкавите натъртвания, прорезите корички от засъхнала кръв. Лечителят протегна дългия си показалец. Беше дребен, слаб, дори мършав мъж с тъмната, жилава кожа на човек, роден в пустинята. Приближете се, моля. Борн го послуша. Воднистите очи на Билкаря примигваха често. От какво се нуждаете? Да се възстановя, каза Борн на марокански арабски. Билкарят се изправи, отида до едно чекмедже и извади нещо като туфа кози косми. Хоперзия серейт, рядък мъх, който се среща в Северен Китай. Лечителят седна на столчето си, остави хаванчето и чукалото и се заеда раздробява и сушения мъх на парченца. Вярвате или не, всичко, от което се нуждаете, се съдържа тук. Мъхът ще пребори възпалението, което измуква енергията от тялото ви. Заедно с това ще повиши значително умствената ви активност. Мароканецът се обърна, взе чайник от печката и наля малко от горещата вода в медна съдинка. Пусна снопчетата мъх вътре, доля вода, покри се дъска пак и го остави до хаванчето и чукалото. Борн се закопча и се настани на дървено столче. Двамата седяха и мълчаха, в очакване да се запари билковата отвара. Очите на лечителя бяха воднисти и късогледи, но попиваха всяка черта от лицето на Борн. «Кой си ти?» – попита билкарят. «Не знам. Може би един ден ще разбереш». За парката бе готова. С сигурна ръка, билкарят отсипа прецизно количество от нея в една чаша. Течността бе плътна, тъмна, гъста, пропита с аромата на мочурище. Изпи го, до дъно. Вкусът бе отвратителен, но Борн изгълта отварата до последната капка. До един час тялото ти ще укрепне, умът ти ще заработи по-енергично. Възстановяването ще продължи няколко дни. Борн се изправи и благодари на лечителя, докато му плащаше. Излязал обратно на пазара, най-напред се отправи към магазин за дрехи, откъдето си купи традиционно турско облекло и обувки с тънки подметки. Собственикът му обясни как да стигне до изтиклал къдеши главната търговска улица в богатия квартал Бейоглу, който се намираше от среща на Златния Рок, гледано от към Султан Ахмет. Штом стигна там, влезе в магазин за сценично облекло и аксесуари и си избра брада и метална кутийка слепило. Пред огледалото в магазина си залепи брадата. После прерови другите стоки, избра си още някои неща, които сметна, че ще са му нужни и натъпка всичко в малка, стара кожена чанта втора ръка. През цялото време, докато пазаруваше, бе изпълнен с неумолим гняв. Не можеше да забрави нито за миг онова, което му бяха сторили Вейнтроп и Фади. Врагът се беше промъкнал в главата му, бе намерил начин да влияе на мислите му, да разколебае решенията му. Как Фади е успял да вкара Вейнтроп в кабинета на истинския Съндърланд? Погледна в телефона си номера на доктор Съндърланд и го набра. Кабинетът му не работеше по това време но глас на запис го попита дали иска да си определи среща, да разбере работното време на доктора или да получи информация за кабинетите му в Вашингтон, Мериленд или Вирджиния. Борн избра втората възможност и разбра, че приемните часове на доктора са от 10 до 18 часа в понеделник, сряда и петък. Кабинетът бе затворен в четвъртък. Той беше ходил при Съндърланд точно в четвъртък. Кой му беше запазил час, пот изби по челото му, а сърцето му заби по-бързо. Откъде хората на Фади са знаели, че Борн ще изведе водача им от килията? Сорая се бе обадила на Тим Хитнер, заради което Борн бе заподозрял, че именно той е картицата. Но явно грешеше. Кой имаше достъп до вътрешните обаждания в мрежата на ЦРУ? Кой би могъл да ги подслушва? Явно е бил същият човек, който му бе оговорил час при Съндърланд в ден, когато докторът не приема. Анхелт. О, Господи! Дясната ръка на стария. Не може да бъде. И все пак това беше единственото обяснение, което пасваше на събитията. Какъв по-добър избор за Фади и за всеки, който би искал да знае какво става в централата на ЦРУ? Пръстите му набраха телефонния номер. Искаше да предупреди Сурая, преди тя да се е качила на самолета. Но гласовата и поща се включи незабавно, което означаваше, че телефонът и вече е изключен. Тя се беше качила в самолета и пътуваше към Вашингтон, към катастрофата. Борни остави съобщение, че Анхелт вероятно е картицата, действаща в ЦРУ. 25 глава. Влизай, Мартин. Директорът махна на Карим, който стоеше на прага на вътрешния му кабинет. Радвам се, че Анте намери. Карим извървя дългия път до стола пред огромното бюро на директора. Разходката му напомни за наказанието на един бедуин предател, който бе принуден да мине между две редици от хора под дъжд от камъни. Ако успееше да стигне до другата страна жив, получаваше бърза, милостива смърт. Ако не, го оставяха в пустинята за храна на лешоядите. До него достигаха звуци. В цялата централа цареше празнична атмосфера след новината, че ядреното съоръжение на Дуджа, Фюжен и Йемен е било унищожено, макар да бяха дадени жертви. Директорът бе установил контакт с командир Дорф. Той и неговият екип от Скорпиони и морски пехотинци бяха единствените оцелели при атаката. Жертвите бяха доста – три хеликоптера Чинук с екипажите им от морски пехотинци и скорпиони на ЦРУ. Съоръжението се оказа добре защитено от два съветски мига, оборудвани с ракети Сайдуиндър. Хеликоптерът на Дорф бе свалил и двата след унищожаването на мишената. Карим седна. Нервите му винаги се опъваха, когато се настаняваше на този стол. Сър, знам, че платихме висока цена, но вие изглеждате странно мрачен, като се има предвид успехът на мисията ни срещу Дуджа. Жалея за хората си, Мартин, стария и сумтя, сякаш пронизан от болка. Не, че не изпитвам облегчение и не се чувствам поне до някъде реабилитиран, след като ме въртяха на шиш във военната зала. Гъстите му вежди се събраха. Но, казано между нас, имам чувство, че нещо не е наред. Карим почувства тръпка на безпокойство да пробягва надолу по гърба му. Несъзнателно се премести към ръба на стола. Не разбирам, сър. Дорф потвърди, че съоръжението е понесло четири директни удара. Всички от различен ъгъл. Няма съмнение, че е било напълно унищожено, заедно с двата вражески самолета, които са го защитавали. Това е вярно, кимна директорът. И въпреки това, умът на Карим препускаше, обмисляйки възможностите. Директорът бе известен с добрата си интуиция. Едва ли би се задържал на поста си толкова дълго, само защото се бе научил да бъде изкусен политик. Карим знаеше, че би било глупаво просто да се опита да го успокои. Ако можете да бъдете по-конкретен, старият поклати глава. Да да можех. Нашите разузнавателни данни бяха точни, сър. Директорът се облегна, потърка брадичката си. Ето какво ме смущава. Защо миговете са чакали да изстрелят ракетите едва след като съоръжението бе унищожено? Може би не са успели да излетят на време. Карим се движеше по тъна клет и го знаеше. Чухте Дорф. Имало е радиационна мъгла. Мъглата е била ниско над повърхността. Миговете са дошли отгоре. Маглата не би могла да ги засегне. Ами ако умишлено са изчакали докато съоръжението бъде унищожено, Карим се опита да не обръща внимание на звънтенето в ушите си. Сър, в това няма логика. Има, ако съоръжението е било фалшива примамка. Карим не можеше да допусне директорът или който и да е друг в ЦРУ да продължи да разсъждава в тази посока. Може и да сте прав, сър, сега като се замисля. Той се изправи. Ще го проверя веднага. Очите на стария се вгледаха в него изпод гъстите вежди. Сядай, Мартин. Мълчание се възцари в кабинета. Дори приглушените звуци, които се чуваха от към коридорите, бяха изчезнали. Ами ако Дуджа са искали да повярваме, че сме унищожили тяхното ядрено съоръжение. Разбира се, че беше станало точно това. Карим се бореше да овладее пулса си. Знам, че пробутах на министър Холидей Тим Хитнер за картица, продължи директорът. Но това не означава, че го вярвам. Ако инстинктът не ме лъже, значи има и други възможности. Или Хитнер е бил натопен от истинската картица. Или той не е бил единствената прогнила ябълка в нашата щайга. Всичко това са само предположения. Сър, тогава ги елиминирай, Мартин. Нека бъде твой приоритет. Използвай всички необходими ресурси. Стария постави ръцете си на бюрото, подпря се на тях. Лицето му бе бледо и пепеляво. Бог да ни е на помощ, Мартин, ако Дуджа ни е подвела. Това ще означава, че не сме направили нищо. Напротив, те са на път да осъществят своята атака. Мута Ибн Азис пристигна в Истанбул малко след пладне и първата му работа беше да се срещне с Несим Хатун. Хатун управляваше Мираш Хамам, турска баня в квартал Султан Ахмет. Сградата беше стара и голяма, намираше се в една пряка недалеч от света София, внушителната църква, построена от император Юстиниан през 532 г. Заради местоположението си банята винаги беше пълна с народ, макар че цените бяха по-високи от тези в не толкова туристически части на града. Банята функционираше от дълги години, още преди Хатун да се роди. Той се гордееше с факта, че бе подкупил точно когато трябва и бизнесът му бе подробно описан в най-добрите туристически справочници. Банята му осигуряваше добър живот, особено по турските стандарти. Но това, което го направи милионер, бе работата му за фади. Хатун имаше вълчи апетит, шишкаво тяло и свире по лице на хищник. В черните му очи се просмукваше отровата, напоила душата му, отрова, която Фади бе открил, изкарал навън и подхранвал внимателно. В живота си Хатун беше сменил много жени и всичките бяха или мъртви, или в изгнание в провинцията. Но пък 12-те му деца, които той обичаше и на които се доверяваше, управляваха успешно хамама вместо него. За него човек със сърце кораво като свит и умрук, това бе приемлив вариант. Същото въжеше и за Фади. Мараба! Поздравиха Тун, когато мута Ибн Азис пристъпи през прага му. Домакинът целу на госта си по двете бузи, поведе го през покритите с мозайка общи помещения на банята към задната част, където имаше малка градина. В центъра й растеше неговата финикова палма, с която той много се гордееше. Беше си я донесъл от един керван сарай в Сахара. Тогава беше стръкче, дълго колкото показалеца му. Обсипваше това дърво с повече внимание, отколкото бе удостоявал, която иде от жените си. Настаниха се на хладните каменни пейки под процеждащата се слънчева светлина, докато две от дъщерите на Хатун им сервираха сладък чай и дребни сладки. След това едната донесе пишно наргиле и двамата мъже запушиха. Тези ритуали и времето, което отнемаше изпълнението им, бяха необходим елемент от живота на Ориента. Те целяха да заздравят приятелството, да демонстрират любезност и уважение, както се полага на цивилизовани хора. Дори и днес имаше хора като Несим Хатун, които спазваха старите обичаи и се опитваха да поддържат пламъка в лампата на традициите дори сред неоновия блясък на електронната ера. Най-после Хатун остави наргилето на страни. Изминал си дълъг път, приятелю. Понякога, както знаеш твърде добре, най-старите форми на комуникация са най-сигурните. Напълно те разбирам. Самият аз имам чисто нов мобилен телефон, но го използвам само за разговори по най-общи теми. Не сме чували нищо от Евгений и Фьодорович. Веждите на Хатун се повдигнаха. Бор не е оцелял в Одеса. Нямаме информация. Но мълчанието на Фьодорович е притеснително. Естествено, Фади не е доволен. Хатун разпери ръце, които бяха изненадващо малки. Пръстите му бяха деликатни като на момиче. Аз също. Искам да те уверя че лично ще се свържа с Евгений Фьодорович. Мута ибн Азис Кимна. Междувременно, трябва да приемем, че той е бил разкрит. Хатун помисли за момент. За този Борн казват, че бил като хамелон. Ако все още е жив и дойде тук, как ще разбера? Фади го прониза от лявата страна. Тежко. Тялото му сигурно е съсипано. Ако дойде, сигурно ще стане скоро, може би дори още днес. Несим Хатун почувства нервността на пратеника. Изпълнението на плана на Фади сигурно е съвсем скоро, предположи той. Те се изправиха, минаха през частните помещения, потънали в тишина и зеленина, като градината отвън. Ще остана тук до края на деня и през нощта. Ако до тогава Борн не се появи, значи въобще няма да дойде. А дори да дойде, ще бъде твърде късно. Хатун кимна. Значи имаше право. Атаката на Фади срещу Съединените щати предстоеше. Мута Ибн Азис посочи. Има параван в далечния край на градината. Аз ще чакам там. Ако Борн дойде, ще иска да те види. Ти ще се съгласиш, но в средата на разговора ви аз ще изпратя някой от синовете ти да те извика и двамата с теб ще поговорим. Така че Борн да може да ни подслуша. Разбирам. Мута Ибн Азис направи крачка към него, гласът му затихна до тих шепот. Искам Борн да разбере кой съм. Искам да знае, че се връщам при Фади. Не сим хатум кимна. Той ще те последва. Точно така. Още от самото начало Джон Мюлер установи, къде човекът на Лърнър, Онзи Овъртън, е допуснал грешка. Докато следеше Анхелт, той веднага разкри кой я наблюдава. Да следиш някое едно, да го държиш под наблюдение, съвсем друго. Лично той нямаше намерение да я наблюдава, а само да следи хората, които я пазеха от външно наблюдение. Затова спазваше дистанция. В началото разчиташе на собствените си очи, не на бинокъл защото трябваше да огледа непосредственото обкръжение на Ан в възможно най-широк план. Бинокълът се съсредоточава само върху конкретни точки, но пък се оказа полезен, щом веднъж разкри самоличността на мъжа, който я наблюдаваше. Сега бяха трима и се сменяха през 8 часа. Денонощният им режим не го изненада. Нескопосаното следене на Овъртън сигурно ги беше направило по-предпазливи и по-бдителни. Мюлер бе предвидил всичко това, и имаше план как да се справи. В продължение на 24 часа той наблюдаваше охранителите на Хелт. Отбеляза си техните навици, чудатости, предпочитания, методи на действие. Всички те бяха почти неизменни. Този от нощната смяна имаше постоянна нужда от кафе, за да остане буден, докато другият, дето дежуреше рано сутринта, използваше често телефона си. Третият, който застъпваше късния следобед, пушеше като комин. Мюлер избра него, тъй като вродената му нервност го правеше най-уязвим. Той знаеше, че ще има право само на един удар, така че смяташе да се възползва максимално от възможността, която знаеше, че рано или късно ще се появи. Броени часове по-рано беше откраднал служебен камион от задния двор на потомък Електрик Къмпани на Пенсилвания Веню. Сега караше този камион и наблюдаваше как Анхелд влиза в едно спряло такси пред централата на ЦРУ когато таксито потегли, Мюлер изчака, търпелив като смъртта. Скоро след това чу шум от запален двигател. Бял Форд Седан се измъкна от мястото си от другата страна на улицата и мъжът от следобедната смяна зае позиция две коли зад таксито. Мюлер го последва в оживения трафик. След няма и 10 минути Хелт бе излязла от таксито и вървеше пеш. Мюлер познаваше добре този начин на действие. Тя отиваше на среща. Трафикът беше такъв, че опашката й не можеше да я последва с колата. Мюлер стигна до този извод преди другия. Затова отби и паркира на 17-та улица в забранена за паркиране зона, напълно спокоен, че никой няма да задава въпроси на шофьора на камион на компания за комунални услуги. Като се измъкна от камиона, той извървя бързо разстоянието до мястото, където мъжът от следобедната смяна без спрял край тротуара. Приближавайки се, той почука на прозореца на шофьора. Онзи плъзна надолу стъклото. Здрасти, приятел, рече Мюлер и го удари рязко точно под лявото ухо. Онзи мигом се строполив в несвяст, Мюлер го понадигна, без да изпуска от поглед Хелт, която се отдалечаваше по улицата.